Мануела Иноса, серия Валери Лейн, книга 6, Малката уличка на големите сърца, на всички почитатели на Валери Лейн. Пролог. В един топъл ден в края на лятото двама души на достопочтена възраст вървяха по Валери Лейн в Оксфорд. Току-що бяха изпили по чаша превъзходен чай в ъгловото магазинче, където бяха дългогодишни клиенти и още бяха в приповдигнато настроение от задушевната атмосфера, която всеки път ги посрещаше там. Ала собственичката на въпросното магазинче не бе единствената, която им вдъхваше чувството, че са желани гости. Такава бе и притежателката на съседната шоколатерия, където се отбиха след това. Валери Лейн отдавна се бе превърнала в техен втори дом. Колко прекрасни мигове бяха прекарали тук, колко изключителни хора бяха срещнали. Колко често бяха получавали помощ в трудни за тях времена. И на колко топъл прием се бяха радвали при всяко свое идване на тази улица. Да, симпатичните собственици на магазини от Валери Лейн бяха присъствали дори на тяхното бракосъчетание преди 4 години. Събитие, което двамата не бяха вярвали, че ще изживеят и което тези хора бяха превърнали в нещо още по-специално. Жената подбра любимите си бонбони, които съпругът ѝ купуваше всяка седмица. Бяха толкова щастливи, че са заедно. На тяхната преклонна възраст не беше особено обичайно да имат партньор до себе си, но колко невероятно бе в 80-те си години отново да намериш любовта. Старата дама с снежно-бяла коса се усмихна благодарно на скъпия си съпруг, пъхна бонбоните в чантата си и го хвана под ръка. Заедно стигнаха до края на уличката, където имаше старо черешово дърво. То беше там от края на 19 век. И добрата Валери, на която бе кръстена улицата, бе варила конфитюр от плодовете му преди повече от век. Знаеше се, че Валери Бонам е била забележителна жена, неизменно отзивчива, с огромно сърце. Днешните собственици на магазини и обитатели на малката уличка не й отстъпваха по нищо. Тъй като също бяха винаги готови да помогнат според възможностите си, изслушваха съпричастно всеки проблем на обърналите се към тях, а преди всичко приемаха за най-естественото нещо на света да вършат добрини за другите. Старата дама беше уморена и помоли съпруга си да отдъхнат за малко на пейката до дървото. Седнаха там и се загледаха в оживлението, царящо на това вълшебно място. Както често досега, жената каза на мъжа си, че смята близките до сърцето и собственици на магазини за свое семейство. Този път обаче допълни още нещо, че те ще й липсват. Мъжът погледна тъжно скъпата си съпруга, която и на 92 години бе за него най-красивата жена на света. Улови ръката и я стисна сякаш за последен път. После се усмихна храбро и каза, че и тя съвсем сигурно ще им липсва много. Глава първа. Чай от лайка с мляко, заповядайте, каза Лори и остави красивата синя чаша върху бялата метална масичка, до която бе седнала мисис Кингстън, една от постоянните й клиентки. Беше вече втората й чаша. През изтеклия половин час клюкарката на квартала беше осведомила Лори за последните новини от Валери Лейн и околността, докато тя попълваше рафтовете с нови сортове чай. Чух, че Софи най-сетне напуснала своя Арчи, докладва мисис Кингстън с ококорени от вълнение очи. Можете ли да си представите? Най-накрая се е осъзнала след всичките години на унижения. Сериозно? Попита Лори. Ако беше вярно, щеше искрено да се зарадва. Софи също беше нейна постоянна клиентка, а мъжът ѝ бе общо известен кръшкач и горката беше изтърпяла какво ли не. Така чух, кимна утвърдително мисис Кингстън, а импозантната и ондулирана коса се разлюля. Лори неволно се подсмихна. Предпочиташе да не пита откъде черпи информацията си мисис Кингстън. Тя имаше очи и уши навсякъде и охотно подслушваше чужди разговори. Лори направо изтръпваше при мисълта за това колко много знае тази жена и едва ли не се страхуваше да си отвори устата пред хората. Сигурна беше, че в крайна сметка всичко ще стигне и до мисис Кингстън. Как е внучката ви? Попита сега. О, Таня е добре, благодаря. В момента въздиша по някакъв певец, забравих му името. Лори се сети в момента само за Джастин Бибър, но той вероятно отдавна беше демоде. Колкото до тинейджерските идоли, наистина вече не беше в крак с времето и щяха да минат доста години, преди отново да влезе в час. Като по-млада си припадах по Лиан Галахър от Оазис, каза на мисис Кингстън. Сега беше почти на 38, от тинейджерските увлечения я делеше, кажи речи, цяла вечност. За съжаление, не го познавам. Хубав ли беше?
О, да, и все още е. Аз пък бях влюбена души в Поланга. Поланга. Засмя се Лори. Той не беше ли един от американските изпълнители на сълзливи шлагери? Да, точно така. И до днес си е доста секси. Мисис Кингстън пусна лукава усмивчица, а Лори сложи ръка на рамото й. Ама и вие сте една. Внимавайте в картинката, да не взема да кажа на вашия Уили. О, махна с ръка мисис Кингстън, той се прехласва по Джейн Фонда. Няма нищо лошо да си помечтаем и за други. Това освежава брака ни. Лори се усмихна развеселена. Запита се дали с Бари щяха да се разбират така добре и след 30 години. Да, всъщност беше сигурна. Двамата просто бяха един за друг и откакто бе влязъл в живота й, се чувстваше по-щастлива от всякога. Как е малкото ви семейство? Запита на свой ред мисис Кингстън. Тип-топ, отвърна Лори и отвори кашонче с шипков чай. Всички са живи и здрави. Радвам се да го чуя. В същия момент иззвъня телефонът. Лори се озърна за помощничката си, но Хана явно беше отзад в склада, затова тя отиде до апарата и вдигна. Ъгълът на Лори, с какво да ви помогна? Здравей, скъпа, аз съм. Добре, че се обади. Забравих да попитам дали днес ще прибереш момичетата от вашите. Или да ида аз. Аз ще ги взема. Нямаш ли тренировка? Нали половината отбор е на училищна екскурзия, така че тренировката се отменя. А, вярно, спомена ми. Извинявай, имам толкова неща на главата, та вече забравям половината от тях. Много ми помагаш, че ще прибереш момичетата. Така ще мога да поостана в магазина и да се занимая с счетоводството. Да дойдем да те вземем по-късно и да хапнем навън. Тогава няма нужда да приготвяме вечеря. Идеално. Някъде към 7. Дадено. Ей, Лори, предлагаш ли вече новите зеленчукови чайове? Ох, не ми е останало време да ги разопаковам. Но знаеш ли, малко съм скептична дали изобщо ще се харесат на клиентите ми. Най-добре да запаря някои сорти да почерпя приятелките си, преди да го пусна за продажба. Идеята е добра. Бари беше не само съпруг на Лори, но и нейният доставчик и смяташе, че зеленчуковите чайове имат потенциал да станат новият тренд. Лори виждаше нещата малко по-различно. Ще затварям вече. Имам клиенти и трябва да потърся Хана, която се е запиляла някъде. Няма проблем. До по-късно. Обичам те. И аз те обичам, любов моя. О, колко сте мили един към друг, отбеляза мисис Кингстън и отпи още една глътка. Лори се усмихна. Случайно да сте видели къде е отишла Хана? Да, излезе преди известно време. От магазина ли? Но тя ви каза къде отива. Така ли? Озадачи се Лори. Не си спомняше нищо. Да, да, много добре чух. Вие май пак се бяхте отплеснали. Имате много работа, нали? Не мислите ли, че се нуждаете от малко почивка? Да заминете за няколко дни? Да, би било чудесно. В момента обаче е невъзможно. Магазинът ми върви по-добре от всякога, просто не мога да отсъствам. Всъщност беше хубаво, че бизнесът и процъфтяваше. И прекрасно, че толкова хора откриваха красивата им уличка, най-вече откакто една блогърка си беше направила труда да посвети цяла рубрика на Валери Лейн и дори всяка седмица публикуваше нова статия, за да държи заинтересованите в течение на новостите. Само че с две деца, съпруг и куп приятелки, на които също искаше да отделя малко от времето си, хичне и беше лесно да се справи с всичко. Но Лори нямаше да е Лори, ако увесеше нос. Всяка сутрин ставаше в бодро настроение и даваше всичко от себе си, за да изпълни всички задачи. Към банката на магазина зазвъня и Хана влезе точно когато Лори рекламираше новия си любим чай, шоколад и мента, на своя клиентка. Съжалявам, изрече беззвучно Хана и прибра няколко празни чаши от масичките. Беше вплела оранжеви и винено-червени ленти в дългите си ръсти и наричаше това септемврийска прическа. Доста се забави, каза и тихо Лори. Тук има много работа, Хана. Не може ли другия път да отложиш личните си ангажименти за обедната почивка? Но това беше обедната ми почивка, отговори Хана. Лори погледна часовника. Действително минаваше 1:30. Леле, днес май наистина съм отнесена от вихъра. Извинявай. Искаш ли да излезеш в почивка? Имаш спешна нужда да си поемеш дъх, каза Хана и погледна загрижено Лори. Аурата ти хич не ми харесва. Седни на пейката и обърни лице към слънцето. Нека те погрее, ще ти се отрази добре.
Окей. Тъкмо ще запаря и зеленчуков чай и ще го раздам. Избра чай от червено цвекло и не след дълго излезе от магазина, понесла две чаши. Първо отиде при съседката си Кира, която обаче също имаше доста клиенти. Лори не искаше да й пречи, и без друго сутринта й се беше обадила по телефона да я поздрави за годишнината от сватбата, затова не беше фатално, че нямаше време да си побъбрят. Лори остави чая върху тезгяха и махна с ръка. Виж, Руби, при която отиде след това, не беше толкова заета. В книжарницата имаше двама клиенти, но те се ровеха из книгите и нямаха нужда от помощ. Здравей, Руби. Как си? Много добре, благодаря. Какво хубаво нещо ми носиш. Лори се усмихна накриво. Честно казано, още не зная дали този чай е хубав. Трябва да прецениш сама. Затова съм и тук. Бари е на мнение, че зеленчуковите селекции скоро ще станат хит. Така че ти нося чай от червено цвекло. Руби се засмя. И такъв ли имало? О, да. Заповядай, и подаде чашата. Руби я пое и отпи. В следващия миг направи гримаса и каза. Необичайен вкус. Руби, бъди искрена. Добре, съжалявам, но изобщо не ми харесва. Хубаво е да го зная, засмя се Лори. Просто го излей в мивката. Ами добре. Наистина съжалявам. Няма защо. Хората имат различни предпочитания, а червеното цвекло и без това е със специфичен вкус. После погледна чашата и добави. Я дай да го пробвам. Отпи глътка и направо беше на ръба да я изплюе. Не е хубав, нали? Попита Руби. Мили Боже, не. Кой умник го е измислил? И как му е хрумнало да нарече този буламач чай? Излей го, и то по-бързичко. Руби се засмя и отиде в задната стаичка да излее червената течност. После върна празната чаша на Лори. А в другата си ръка държеше нещо друго. Виж. Рече извън себе си от вълнение. Господи, това да не е новата книга на Гари. След като бе живял 4 години на улицата, приятелят на Руби се беше върнал към писането на книги. Миналата година пуснаха на пазара първия му роман след дългото прекъсване. Пожена огромен успех и веднага влезе в списъка с бестселърите. Лори се радваше неимоверно много, че подкрепен от Руби, Гари се беше осмелил да започне от начало и че всичко се развиваше толкова добре. Да, ще излезе официално на пазара чак другата седмица, но Гари вече получи кашона с авторските си екземпляри. Супер! Може ли една? Руби кимна и подаде книгата на Лори. На корицата имаше Славей, а заглавието гласеше «Още само една нощ с теб». Изглежда страхотно. Пак ли е романтична комедия? Да, до някъде. Само че този път е по-задълбочена, а историята е и тъжна, и красива. Нямам търпение да я прочета, каза Лори, която бе погълнала на един дъх предишния роман на Гари, защото ти си моят свят. Може да попитам Гари, той със сигурност ще ти даде един от екземплярите си. Не, не, естествено, ще си купя романа. В понеделник ли ще го пуснат? Руби кимна. Днес беше четвъртък, така че не оставаше още много. Чудесно. Е, аз да продължа обедната си почивка. Хана каза, че аурата ми хич не й харесвала. О, Хана. Руби се засмя и поклати глава. Поздрави Гари от мен. Желая му успех с книгата. Благодаря, ще му предам. Следващия половин час Лори прекара на пейката, изяде донесения от вкъщи сандвичи сочните и сладки сливи, които майката на Бари бе набрала в градината си и им беше дала в огромни количества. Уви, дъщерите на Лори изобщо не обичаха плодове, предпочитаха пържените картофки, които бяха открили наскоро. Лори вече съжаляваше, че ги беше завела в ресторанта за бързо хранене. Но се изкуши, тъй като там с детското меню даваха и симпатични части от кукленски сервиз. По-голямата, Клара, след броени месеци щеше да навърши 4 и беше същинска фурия. От край време си беше любопитна и всеки ден преоткриваше света. В момента учеше ентусиазирано наизуст текстовете на всевъзможни песни и пееше, макар и не до там добре, заедно с изпълнителите, но според Лори имаше ангелски глас. Толкова се гордееше с сладкото си момиченце. Пряма и самоуверена още от сега, Клара със сигурност щеше да се справя с лекота с трудностите в живота. Коренно различна бе по-малката и дъщеря, Мадлен, която всички наричаха Мади. Беше толкова плаха и кротка и не позволяваше да я вземе на ръце друг освен Лори, Бари или родителите му. Но пък беше едва на годинка и 3 месеца и нещата положително щяха да се променят.
Лори се усмихна, както винаги, щом се сетеше за малкото си семейство, най-доброто, което можеше да й се случи. И за това охотно се примиряваше с умората и изтощението. Те нали децата щяха да пораснат и щеше да й стане по-лесно. Е, Бари все и повтаряше, че искал цял футболен отбор, но Лори беше доволна, нещо повече, беше безмерно щастлива. След като обедната и почивка приключи, се върна в ъгълът на Лори и заедно с Хана работи до 6, когато стана време да затвори магазинчето си. Пусна Хана да си върви и подреди счетоводните документи, които в последните седмици бе пъхала нехайно в чекмеджето. Докато се усети, чу почукване и отиде да отвори. Здравейте, сладурчета. Мамо. Извика Клара и прегърна краката й. Лори целуна мъжа си и двете си дъщери и им каза, че ще дойде след минута. Ала в същия миг в магазина ненадейно влезе възрастен господин с наведена глава. И безкрайно тъжен вид. Хъмфри, каза оплашено Лори, моля ви, влезте. Хъмфри беше съпругът на мисис Уидърспун, скъпа на сърцата им приятелка, без която никой не можеше да си представи живота на Валери Лейн. Той седна и се стори още по-дребен и тъжен. Случило ли се е нещо? Попита Лори. Хъмфри вдигна глава и тя забеляза сълзи в очите му. Аз да отида с момичетата до колата, а? Рече Бари, грабна Клара и Мади и остави Лори и Хъмфри сами. Лори само кимна и приседна до стареца. Улови ръката му и го погледна в очите. В душата й пропълзя страх, ако имаше избор, не би изслушала какво му е на сърцето. Ала той отвори уста и продума с покрусен глас. Снощи Господ Бог прибра Естер при себе си. Лори усети как в очите й нахлуха сълзи. О, Хъмфри! Изхлипа и прегърна клетника, който само преди часове бе загубил любовта на живота си. Глава 2. Кира опакова последния бонбон, пусна помощничката си Кимбърли да си върви и заключи магазина. Излезе на Валери Лейн и си пое дълбоко дъх. Днес бе прекрасен септемврийски ден, все още беше приятно топло, вечерното слънце грееше, а въздухът ухаеше на есен. Скоро листата на дърветата щяха да окапят и градът щеше да се потопи в много специална атмосфера. Есента беше любимият и сезон. Най-уютният. Тогава можеше да прибере летните дрехи и да извади меките пуловери, да се изтегне на дивана с чаша горещ шоколад, да се завие с вълнено одеяло и да почете някоя хубава книга. А като се прибавеше и фактът, че през есента и се бяха случили най-фантастичните неща. На днешния ден преди 2 години се омъжи за Томас, ден, който завинаги щеше да остане в паметта и като най-прекрасния в целия й живот. Миналата есен пък, и то на 28 септември, се роди малкият и син Анди, нейното слънчице, което щеше да прекара вечерта при баба си, та родителите му да отпразнуват годишнината от сватбата си. Кира се усмихна до уши, предвкусвайки емоциите на романтичната вечер, от която спешно се нуждаеха. Макар че нямаше търпение да отиде при любимия си, тя остана миг-два пред шоколатерията, за да попие с очи възхитителната гледка. Преди няколко дни заедно с Тобин от цветята на Емили бяха посадили прекрасни хризантеми в есенни багри в 8-те кашпи, обрамчващи уличката. Цветята в наситено жълто, топло-оранжево, прелестно винено червено и по-светло, по-весело червено излъчваха усещане за великолепие, ала и за раздяла, тъй като лятото отброяваше последните си дни и есента вече чакаше да влезе във владенията си. Пътем Кира погледна през витрината на магазинчето за чай на най-добрата си приятелка, която на свой ред и беше станала кума. Освен това двете слори бяха забременели горе-долу по едно и също време, което беше невероятно. Вярно, Мади се роди 3 месеца преди Анди, и Кира за нищо на света не би се лишила от удоволствието да купуват заедно бебешки неща, да посещават курса по гимнастика за бременни и да си споделят тревогите, страховете и очакванията. Дружбата и с Лори беше безценна. Сприятелиха се още когато Кира дойде на Валери Лейн, около година след Лори. От тогава бе изминало цяло десетилетие. И ги бяха сплотили не само срещите в сряда вечер, на които обикновено идваха всички собственички на магазини от тяхната уличка. Колко пъти беше давала рамо, на което да се облегне, колко пъти беше помагала с думи и дела. Лори седеше зад една от масичките, надвесена над някакви листове хартия. Вдигна глава, сякаш усетила, че Кира е наблизо, и щом я видя отвън, усмихнато и махна с ръка. Кира махна в отговор. Твърдо реши да я зарадва с нещо дребно и по пътя към колата се замисли какво да бъде този път.
След като се отби за кратко в къщи, за да се преоблече, в 7 без малко стигна до любимия си ресторант и още отвън зърна Томас. Беше избрал маса до прозореца, а пред него лежеше букет червени рози. Смяташе се за голяма късметлийка. А допреди няколко години и през ум не й минаваше, че ще бъде благословена с такова щастие. Тогава ходеше с заболекар на име Джордан, който не само все я критикуваше за закръглената й фигура, но и не желаеше да има деца. А тя дори не подозираше, че той вече има син от друга жена и цели 8 години е държал това в тайна от нея. Но Джордан бе останал толкова далече в миналото й, че тя вече не се ядосваше, задето е била толкова време с него и се е надявала, че той ще се промени. Сега имаше Томас, който я носеше на ръце и не можеше да си представи по-добър партньор в живота. Томас и Кира бяха като скачени съдове и всички говореха така за тях. Ако в този безкраен свят имаше двама души, родени един за друг, това бяха те. Томас от самото начало знаеше за огромното желание на Кира да има свое семейство и предложи брак по най-сладникавия начин, в китайския ресторант, в който бяха отишли на първата си среща. Накара да опекат корабийка с късметче, в която имаше бележка «Ще се омъжиш ли за мен?». Що ме откри, Кира се разплака от радост и беше толкова завладяна от емоции, че в първия момент не можа да отговори на Томас. Сватбата е 4 месеца по-късно бе точно такава, каквато винаги си беше представила, скромна, но присъстваха всички хора, които имаха значение за нея. Имаше пролетни рулца и другите и любими ястия, както и огромна шоколадова торта, украсена с трюфели, музикален състав свиреше любимите и мелодии, а тя самата бе с рокля в любимия ярко-розов цвят. С Томас не се венчаха в църква, а сключиха само граждански брак, както бе направила и Лори. Това им стигаше, беше техният начин да засвидетелстват любовта си. «Здравей, скъпи», каза Кира, когато се приближи до масата. Томас стана и я целуна. След това като истински джентълмен и помогна да седне. Винаги беше грижовен и внимателен и гледаше да й даде всичко, от което Кира се нуждаеше. «Колко е хубаво, че си тук! Колко е хубаво, че успяхме да си организираме вечер само за двамата», каза Томас. «Да, и аз мисля така», усмихна му се тя. Все още бе запленена от топлите му черни очи, обрамчени от невероятно дълги мигли. Анди ги беше наследил. Изобщо беше се метнал целият на Томас. «Някакъв проблем с майка ми?» «Не, разбира се. Каза да не бързаме да се приберем». «Чудесно! Хайде да поръчаме, че припадам от глад. Днес в магазина беше голяма лудница и нямах време за обедна почивка». За предястие вече поръчах мини пролетни рулца. Всеки момент ще ги донесат. Наистина знаеш как да ме направиш щастлива, ухили се Кира. На времето Джордан все мрънкаше, когато Кира решеше да си поръча рулца. Били прекалено мазни и калорични. За разлика от него Томас хапна с нея от вкуснотията още на първата им среща и в същия момент и стана ясно, че това е нейният мъж. Има си хас. Мислех си след вечерята да се поразходим, преди да се приберем у дома, където те очаква шоколадова изненада. О, тогава спокойно можем да пропуснем разходката, пошегува се тя. Томас не откъсваше очи от нея, сякаш я виждаше за пръв път и тя бе най-прекрасното създание, което е срещал. Ето и това обичаше у него, винаги и вдъхваше чувството, че е специална. Толкова си красива тази вечер. Обеците нови ли са? И посочи ярко-розовите пеперуди, които висяха от ушите й. Да, Орхид ми ги подари за годишнината, не е ли мило от нейна страна? Кимна Кира. Абсолютно. Как е Орхид? Фантастично. Явно е истински щастлива. Сервитьорката донесе пролетните рулца и прекъсна Кира. Ме, изглеждат толкова вкусни. Освен шоколада, не познаваше друга храна, която би могла да се сравни макар и до някъде с пролетните рулца. Взе едно и отхапа с наслада. Томас направи същото. Беше започнала да говориш за Орхид, подсети я той. А, да, вярно. Значи, Орхид. Отново я прекъснаха, защото телефонът ѝ завибрира. Беше изключила звука, та никой да не смущава романтичната ѝ вечеря, обаче винаги имаше едно на ум, че нещо би могло да се случи с Анди. Майка ти ли е? Попита Томас. Кира хвърли едно око на дисплея. Не, Лори. Ще извънна по-късно. Лори знае ли, че имаме специална вечер? Кира кимна. Разбира се,
че беше казала на Лори още преди няколко дни и го спомена още веднъж сутринта, когато приятелката й се обади да я поздрави. Тогава навярно става въпрос за нещо важно. Вдигни, няма проблем. Но, докато се накани, вибрирането спря. Кира се вторачи в телефона си. Томас беше прав. Лори не би се обадила, ако не беше нещо важно. Затова взе телефона, извини се и излезе на улицата да чуе какъв е спешният случай. Лори, преди малко ми звънна, какво има? Попита, след като приятелката е вдигна. Кира, седнала ли си? Не, права съм. Пред китайския ресторант съм, нали днес е романтичната ми вечеря с Томас? Зная. Съжалявам, че ви безпокоя. Лори изобщо не звучеше както обикновено и Кира веднага се притесни ужасно много. Но защо ми позвани? Станало ли е нещо? Мълчание. Само че Кира буквално видя как Лори кимна. А след миг. Имам тъжна новина. Кира затвори очи. О, не, рече си, моля те, не. Мисис Уидърспун ни напусна. Очите на Кира се навлажниха. Боже мой! Как е Хъмфри? Това беше първото, което и хрумна. Тук при мене. Естествено, никак не е добре, но ни моли утре да се съберем. Имал да ни съобщи нещо и ми поръча да кажа на всички. Добре. Ще дойда. В твоя магазин ли? Почти винаги се срещаха в ъгълът на Лори, защото само там имаше маси и столове. Да. В 7. Лори. Искаш ли да дойда при теб? Още сега. Имаш ли нужда от помощ за Хъмфри? Не можеше да си представи какво изживява горкият, внезапно останал съвсем сам. Не, не, всичко е наред. Ще се обадя и на останалите и ще закарам Хъмфри до дома му. Все пак ти благодаря за предложението. Разбира се. Наистина ще се справя. Бари ще се погрижи за момичетата. А ти сега влез в ресторанта и въпреки всичко се опитай да се насладиш на празника си. Става ли? Ще се опитам. Друг въпрос беше дали ще успее. Искрено съжалявам, че те притесних на специалната ти вечер, но си помислих, че трябва да го научиш веднага. Няма проблем, щях да ти се разсърдя, ако ми беше казала чак утре. Лори. Да. Толкова е тъжно. Тя страшно ще ми липсва. И на мен. Прегръщам те. Я с теб. Приключих разговора и Кира се върна при Томас. Той още от пръв поглед разбра, че се е случило нещо ужасно. Погледна я въпросително. Кира. Ами. Мисис Уидърспун. Починала е. Сега вече не сдържа сълзите, които потекоха като ручи и по бузите й. О, не. Искрено съжалявам. Беше прекрасна жена. Кира кимна. Обогати живота на всички ни. Какво ще кажеш да се приберем? Може да ни опаковат храната за вкъщи. Ако нямаш нищо против. Олекна и от предложението на Томас, защото в момента не знаеше нито как ще преглътне и хапка, нито как ще седи на стола си, без да се удави в сълзи. Благодаря ти. Предупредиха сервитьорката, платиха, изчакаха да им донесат опакованата вечеря и излязоха от ресторанта. Трябваше да прекарат толкова красива вечер. Уви, понякога животът проваляше плановете. Кира улови под ръка Томас и си спомни, че мисис Уидърспун и Хъмфри винаги вървяха така, когато се отбиваха при нея на Валери Лейн. О, мисис Уидърспун. Валери Лейн нямаше да бъде същата без нея. Всичките нямаше да са същите. Глава 3. А ти искаш ли малко салата? Попита Руби баща си Хю, който седеше на масата за хранене, облечен в смърфово синия си янцук, и се взираше в лазанята, която Руби бе приготвила още сутринта и след работа просто претопли в фурната. Искам лазаня, заяви той. Ще получиш лазаня, татко. Но салатата е много здравословна, нали знаеш? Не обичам салата. Обичаш краставици. А в салатата има и краставици, увери го тя. Не. Предпочитам да хапна повече лазаня. И тя е здравословна. Хайде, добре, предаде се Руби. Всъщност той беше прав, зеленчуковата лазаня наистина беше здравословна, беше я натъпкала с патладжани, тиквички и домати. Пък и се радваше, че баща и пак се храни горе-долу нормално. В първите години след смъртта на майка и Хю се беше заинатил да яде едно и също цяла седмица. Беше и всичко друго, но не и лесно, във всяко отношение, тъй като се беше барикадирал в някакъв свой свят. Едва когато в нейния живот влезе Гари, Кю започна да възвръща контрола над своя.
А самият Гари бе преживял кошмарни неща, жена му и детето му бяха загинали в катастрофа, след което бе решил да живее на улицата. Двамата обаче бяха се умели някак да си вдъхнат взаимно надежда, увереност и смелост да погледнат в бъдещето. Полека-лека превъзмогнаха трагедиите от миналото, като се подкрепяха един друг и вървяха стъпка по стъпка напред. И ето че сега седяха заедно, като истинско семейство, сякаш цялата болка бе заличена. Миналото, естествено, не беше забравено, а и те не желаеха това, понеже бе част от тях, но вече не определяше мисленето им ден след ден. Бяха се научили да го приемат и най-вече да съхранят в паметта си хубавите моменти. Искаш ли салата? Руби се обърна към Гари, който кимна с усмивка. Вече беше налял червено вино. С най-голямо удоволствие. Изглежда апетитна. Постарах се да ти приготвя нещо специално. В края на краищата имаме повод за празнуване. Гари засия, впрочем широката усмивка не слизаше от лицето му целия ден. А имаше и всички основания. Беше излязъл вторият му роман. Всъщност не беше вторият, тъй като на времето, в предишния си живот, вече беше публикувал няколко книги. Този обаче бе вторият роман след новото начало. Руби не беше на себе си от щастие. Напълни чинията му с салата и с лазаня, любимото му ястие, и го целуна. Толкова се гордея с теб, Гари. Всичко дължа единствено на теб. На мен ли? Руби също си сипа и седна, като го погледна изненадено. Разбира се. Без теб никога нямаше да напиша тези книги. А, така ли? Защото ти подарих лаптопа за рождения ден? В днешно време всеки автор се нуждаеше от лаптоп и това според нея беше най-малкото, което можеше да направи за Гари, след като той беше винаги до нея. Беше подкрепил идеята и да превърне майчиния антиквариат в книжарница, фокусирана върху стари и специални издания. Беше се грижил безброй пъти за Хю. И когато се наложеше, и помагаше в магазина. За Руби Гари беше най-голямото съкровище на земята и тя се чувстваше благословена, че го има. Гари я изгледа смаяно. Лаптопът ли? Не, Руби. Нима не знаеш, че си най-голямото ми вдъхновение? Без теб не бих съчинил нито едно изречение. Думите му я трогнаха. И как само я гледаше. С такава любов и признателност. Руби сложи длан върху неговата. Обичам те, каза му. И аз те обичам. Ще получа ли още лазаня? Кю развали вълшебния миг. Но нямаше значение, те отдавна бяха свикнали с маниера му и дори нещо щеше да им липсва, ако ги нямаше постоянните му реплики в най-неподходящите моменти. Разбира се, татко. Руби му сипа още една порция. Кю задъвка лакомо допълнителната лазаня. Посивялата му твърде дълга коса бе, както винаги, несресана и стърчеше във всички посоки. Татко, скоро ще трябва пак да те подстрижим, нали? Подхвана предпазливо темата Руби. Баща и хич не обичаше да му се прави на фризьорка. Брей, нямам нужда от подстригване. Тя погледна към Гари, който леко поклати глава, сякаш и казваше, не днес. Беше прав. Днешната вечер бе твърде хубава, за да я провали с разпра за подстригването на косата му. Между другото, каза Руби, отпи глътка вино и пак се обърна към Гари, днес показах книгата ти на Лори и тя страшно се развълнува. Каза, че искала да я прочете на всяка цена и нямала търпение да си я купи. Гари поруменя, както винаги, когато някой се изкажеше с възхищение за историите му. Радвам се. Помоли да ти предам, че ти желая големи успехи. Благодаря, много мило от нейна страна. Руби набоде на вилицата си парче пътладжан. Цветът подхождаше идеално на роклята, която бе облякла днес, по тялото, дълга до коленете, в стила на 40-те години от 20 век. Да, Руби обичаше не само стари книги, но и дрехи от отминали епохи. Повечето си рокли и костюми бе изнамерила на бит пазарите или в магазините за втора употреба и подредила в гардероба си по десетилетия. Сигурна съм, че книгата ще пожене голям успех, каза на Гари. Пишеш толкова проникновено, просто няма друг начин. Колко си сладка. Но хайде да изчакаме. По-добре да не храня прекалени надежди. А ако читателите я харесат, ще се зарадвам още повече. Ще я харесат. Всъщност, харесвам не беше най-удачната дума. Читателите бяха във възторг от първия роман на Гари. Критиците не пестяха хвалбите си, а отзивите в интернет не оставяха съмнение, че хората са се влюбили в защото ти си моят свят. Готов съм, обади се Хю.
Може ли сега да седна в креслото си и да послушам радио? Още не си ни разказал нищо за деня си, татко. Какво прави днес? Хю не беше кой знае колко очарован от перспективата да разказва надълго и нашироко. Изохка тихичко, но зачете желанието на дъщеря си да я приобщи към събитията от изминалия ден. Гледах телевизионно предаване за белите мечки, започна Хю и Руби вече очакваше да каже, че непременно иска да има бяла мечка или да направи пътешествие до Северния полюс. Такъв си беше Хю Райли. Гледаше ли предаване за пчелите, изведнъж пожелаваше да стане пчелар. Чуеше ли по радиото песента Let's Go to San Francisco звезда, пожелаваше да стегне куфарите си и да се качи на първия самолет за Калифорния. Днес обаче се задоволи с това да им разправи накратко за белите мечки. Звезда, хайде да отидем в Сан Франциско, Анго. Б. П. Р. После с Гари бяхме в парка да поиграем шах. О, така ли? И кой победи? Нали знаеш, че почти никога не успявам да бия татко ти, ухили се Гари. Вярно е, Гари е слабак, заяви Хю и радостно се засмя. Всъщност не съм чак такъв слабак. Просто, кажи речи, никой няма шанс срещу теб. Хю засия от задоволство. А какво друго прави? Поинтересува се Руби. Бяхме в Бъргър Куин и ядохме чизбургер. Искаш да кажеш Бъргър Кинг? Ха, според мен чизбургерът е измислен по-скоро от кралица, отколкото от крал. Жените готвят по-добре, категоричен беше Хю. Всички се разсмяха. Сега вече може ли да слушам радио? Измрънка баща й. Да, разбира се. Слушай си. Руби го проследи с поглед как се затътри към любимото си кресло и сложи радиото в скута си. Взе да върти копчето, докато намери спортното предаване, което търсеше. Наистина има прогрес, каза Гари, който също го бе проследил с поглед. Днес в парка едно куче грабна топката от ръцете на момиченца и побягна с нея. Хю се спусна право по дире му и влезе в истинска схватка с териера, за да върне играчката на разплаканото момиченце. Наистина ли? Направил е нещо за друг? Думите му дълбоко развълнуваха Руби, тъй като това беше необичайно, иначе баща й не се интересуваше от абсолютно нищо друго освен от своите потребности. Нещата стояха така, нищо не можеше да се направи и Руби въпреки всичко го обичаше, но тази случка я порази. Гари кимна. Напоследък има моменти. Човек би могъл едва ли не да забрави, че е. Какъвто е. Хората най-често го наричаха особен или дори смахнат. Руби го наричаше объркан. Светът на баща й не беше същият след смъртта на любимата му съпруга. Тя го разбираше сега още по-добре от преди. Тъй като след сравнително кратко време вече толкова обичаше Гари, че нито за миг не можеше да си представи живота без него. А как ли беше, когато партньорът ти, най-важният човек в твоя живот, съвсем неочаквано и твърде рано си отидеше от теб и те оставеше с цялата мъка и болка, с дъщеря, магазин и живот, който изобщо не можеше да функционира без него? Почти бях загубила надежда, каза тя, побутвайки с вилицата си последните листа салата. Между другото, каза Гари и се усмихна някак дяволито, избрах те за прототип на главната героиня в новия ми роман. Руби загуби ума и дума. Денят бе пълен с изненади. Мен. Гари кимна. Книгата ще стане доста скучна, усмихна се плахо тя. Стигнал съм вече до средата и романът е всичко друго, но не и скучен. За какво се разказва в него? Поинтересува се тя. За силна млада жена, която се е блъскала много в живота, но нито за миг не се е предала. Вместо това дава воля на емоциите си с помощта на изкуството. Да не би да рисува. О, да, също като теб. Чудесна идея. И как се казва тази твоя героиня? Гари замълча за секунда-две, сетне каза. Мерил. Очите на Руби плувнаха в сълзи. Мерил бе името на майка й. Ако нямаш нещо против, добави бързо Гари. Мога да го променя. Не, това е страхотно. Тя би се зарадвала да използваш името й. Обичаше да чете. Зная. Във всекидневната все още бе библиотеката с всичките й любовни романи, докато рафтовете в стаята на Руби бяха претъпкани с класически произведения, сред тях дори някои първи издания. Един ден ще станеш наистина, наистина прочут, заяви уверено Руби. Аз ще мога да казвам, че те познавам от по-рано, допълни и го целуна по бузата. Ще можеш да казваш, че си ми послужила за първообраз на героинята в една от книгите ми. Малко жени ще могат да го твърдят за себе си, пошегува се той.
Ах, ти, мошенник такъв! На колко други приятелки освен мен смяташ да посвещаваш книги? Гари лови ръката й. За мен винаги ще има само една, ти. Надявам се, че го знаеш. Тя се притисна към него и се наслади на близостта му, наслади се на общото им щастие, на мига, тъй като тези неща не се разбираха от само себе си. По някое време Руби се отдръпна от Гари, усмихна му се още веднъж и започна да раздига масата. Гари стана и помогна да отнесе съдовете в кухнята. Все още бяха в тристайния апартамент, в който Руби живееше от малка. Но благодарение на факта, че книжарницата вървеше много добре, на парите, които Гари бе получил за своя бестселър, на настоящия роман и договора за нови две книги, подписан преди няколко седмици, биха могли вече да помислят дали да не потърсят нещо по-хубаво, да речем, къща или апартамент в по-красив квартал. Но пък и двамата не бяха от хората, които се изхвърлят. Просто се радваха, че вече не трябва да се притесняват за найма или магазина. Радваха се, че са добре. Особено Гари беше благодарен, че има покрив над главата си, топли дрехи, пълен стомах и хора, които държат на него. Бяха доволни от това, което имаха, нещо повече, преливаха от щастие. Когато Руби пусна водата в мивката, мобилният ти телефон иззвъня. «Ще вдигнеш ли?» попита тя. Гари взе телефона и в следващата минута Руби видя огриженото му лице. «Лорие, не зная какво става, но звучи така, сякаш не е на себе си». С тези думи и подаде телефона. Руби бързо избърса ръцете си в кърпата за съдове и пое телефона. Лори. Руби. Случи се нещо много тъжно. Снощи ни е напуснала мисис Уидърспун. Сърцето на Руби спря. Не можа да каже нито дума. Бавно отпусна телефона, свлече се на стола и избухна в неудържим плач. Гари каза на Лори, че Руби ще й се обади по-късно и застана до нея. Тя се вкопчи в него. Толкова обичаше мисис Уидърспун. Възрастната дама и беше като баба, откакто собствената и баба почина през 2013 година. Да, познаваше мисис Уидърспун от малка, двете с майка и често се отбиваха при нея, носеха и бурканче домашен конфитюр или парче сладкиш. Руби се възхищаваше на мисис Уидърспун. Колкото и бедна да беше, никога не се оплакваше, а намираше опора в неща, които осмисляха живота й, любимата й колекция от лъжици, няколко красиви порцеланови фигурки и няколко стари книги. Обичаше дълбоко и пламенно сестрите Бронте и притежаваше великолепни стари издания на Брулени хълмове, Джейн Ер и Агнес Грей, от които четеше на Руби, когато се притичваше на помощ, като бавачка, понеже Мерил имаше много работа в магазина или от време на време я молеше да я отмени в домакинството. Може би страстта на Руби към старите книги се дължеше не само на антикварията, а най-вече на мисис Уидърспун. Гари я притискаше в обятията си и не питаше какво се е случило. Знаеше, че ще му каже, когато бъде в състояние. Руби ридаеше все така сърцераздирателно и успя само да промълви. Мисис Уидърспун. О, не, Руби, толкова съжалявам. Седна до нея и я притисна по-силно. Съзнаваше, че няма думи, които биха потушили скръпта на Руби, ето защо запази мълчание и просто остана до нея. А това бе всичко, от което Руби се нуждаеше в този момент. Глава четвърта. Сюзен беше наклонила глава и слушаше репетицията на Стюарт за таз вечерното му участие пред многобройната публика. Другите членове на групата, Ейвър и Гунар, го съпровождаха на електрическа китара и барабани. Стюарт, както винаги, свиреше на китарата, подарък от баща му за 20-тия му рожден ден, и все още пееше с страст, но по-малко любов, отколкото преди години. Когато го чу за пръв път, Сюзен бе дълбоко развълнувана от чувството, което влагаше в песните си. Днес обаче на преден план беше комерциалният успех, а не чувството. Сега музиката на 29ers разказваше не за мечти, които се сбъдват, за свят, който е прекрасен и добър, а главно за леки коли, пари и горещи мацки. Това харесваше публиката. Мъжете намираха 29ers за супер пичове и припяваха парчетата им, а жените си падаха повече по членове на бандата, отколкото по музиката, която изпълняваха. Така поне виждаше нещата Сюзен, когато наблюдаваше феновете на концертите. Да, ако не бъркаше, момчетата бяха боготворени от жени на всякаква възраст. And then първо римско so your face and everything was fine. Wanna kiss your heart and share a bottle of wine звезда, изпя Стюарт, изсвири още няколко акорда, спря и пусна новата си секси усмивка, която напоследък им беше донесла не един проблем. Звезда.
И тогава видях лицето ти и всичко се оправи. Искам да те целуна силно и да споделим бутилка вино, Анго. Б. Пехре. Сюзен не искаше, но просто нямаше начин да не ревнува от всички жени, които въздишаха по нейния любим. Не си беше представила нещата така, когато реши да придружи групата на първото и голямо турне. Бяха изминали 3 години и малко, откакто музикалният менеджер Джефри Хамилтън откри 29ers на благотворителен концерт в Оксфорд. Той веднага се запали по групата и предложи на Стюарт и другите да ги представлява, да им осигурява по-престижни участия и с повече публика от дотогавашните им местни изяви. Обеща им големи сцени, слава, пари, крещящи фенове, издаване на компакт-диски и повече успехи, отколкото можеха да си представят. Момчетата, естествено, изпаднаха в тотална еуфория и подписаха договора не защото действително бяха мечтали за пари и слава, а понеже искаха да представят в цялата страна авторските си песни, които означаваха всичко за тях. По това време 29ers, а се казваха така, защото, когато са основали групата, са били по на 29 години, бяха свирили заедно вече 6 години. От тогава насетне наистина започнаха да ги канят на по-големи събития и фестивали в Лондон, Манчестър, Ливърпул, Брайтън, Бирмингам или Лийдс. Стюарт отсъстваше все по-често, толкова често, че Сюзен взе да усеща болезнено липсата му. Толкова често, че почти не се свърташе в жилището си и го предостави на сестра си Шарлът, която работеше в магазина на Сюзен и децата й. Беше приютил тримата, когато сестра му се раздели с агресивния си мъж. Да, такъв беше Стюарт, винаги на линия да помогне, само дето сега беше твърде рядко на линия, а това измъчваше Сюзен. До такава степен, че я накара да се замисли, когато миналата година Стюарт радостно и съобщи за планираното това лято двумесечно турне в цяла Великобритания. Сюзен не искаше да го пуска за 2 месеца, през които щяха да се видят най-много 3-4 пъти, когато свиреха наблизо. Искаше да бъде с него ден и нощ, да го подкрепя, да го слуша и гледа и да му показва, че го обича. Ето защо с натежало от мъка сърце реши да остави раят на преждите в ръцете на Шарлът и да поживее в турбуса на групата заедно с тримата готини, макар и шумни и хаотични мъже. В началото всичко беше вълнуващо и просто красиво. Ден след ден Сюзен ги слушаше как свирят парчетата от репертуара си и как композират нови. Грижеше се за физическия комфорт на момчетата и майстореше в миниатюрната кухня на буса възможно най-апетитни ястия, та да не се хранят единствено с бургери, риба и чипс. Вечер стоеше до сцената и наблюдаваше как любимият ти хвърля в екстаз феновете си от градове като Глазго, Единбург, Абърдин или Дъблин. Ала в един момент забеляза, че публиката се състои предимно от почитателки. Отначало не си помисли нищо лошо. Нормално беше момчетата да имат успех сред жените. В края на краищата и тримата изглеждаха добре, изпълняваха страхотни парчета и дори имаха хит в класацията топ 100, макар и на 97-о място. По-късно обаче Сюзен забеляза, че Евари и Гунар са се променили, че нерядко водят в буса или в хотелска стая някоя от фенките. Колкото до Евари, нямаше нищо нередно, защото беше необвързан, но Гунар имаше вкъщи бременна приятелка и тук чашата на търпението и преля. Когато обърна внимание на Стюарт, а той и каза, че това си било негова работа, тя още повече се вбеси и за пръв път си даде сметка какво е станало с момчетата. И тогава взе да умува и да се пита дали и Стюарт е правил същото в нейно отсъствие, щом като явно не го смята за нищо лошо. Нещата стояха така, като лидер на групата Стюарт не беше обект на по-малко ухажване, даже напротив. В последните 3 години положително беше имал стотици възможности. Дали наистина и беше останал верен, както тя предполагаше, и дори твърдо вярваше? Сюзен нито за миг не се беше усъмнила във връзката си или във верността на Стюарт, ала с всеки изминал ден ставаше все по-параноична и веднъж седна с него и му сподели страховете си. Той я увери, че няма защо да се притеснява, че никога няма да я нарани, че не е като Гунар, но съмнението, подозрението не изчезна, колкото и да се опитваше да го изтрие от съзнанието си. Мисълта, че Стюарт може да е залитнал, че и той си има друга, се загнезди в главата и не й даваше мира. От самото начало проявяваше разбиране, че приятелят ти трябва и малко да флиртува с почитателките си, и макар да не харесваше повечето му по-нови песни, в които се говореше за секс и алкохол, никога не ги критикуваше. Но едва сега, когато прекарваше по 24 часа с момчетата, и направи впечатление,
че не само песните, а и те самите вече не бяха същите. Бяха станали арогантни, дори мегаломани, и констатацията й не изключваше Стюарт. Прекаляваха с алкохола, включително Стюарт, и купонясваха едва ли не повече, отколкото работеха. На моменти Сюзан имаше чувството, че 29ers вече се имат за рок-звездите на столетието и това не им се отразява добре. Защо трябва да се занасяш с всички тези момичета? Попита го преди няколко дни, а той отговори. Лекият флирт е част от шоуто, Сюзан. Искаме феновете да купуват албумите и да идват на концертите ни, така че не можем да ги огорчаваме. Това ми е ясно, Стюарт. Пък изобщо не говоря да ги огорчаваш. Яви Шейвари и Гунар, двамата правят точно обратното, не е ли така? Наистина едва издържаше, наблюдавайки изпълненията им. Стюарт свира мене. Това, че от време на време се забавляват с някоя фенка, си е тяхна работа, но не означава, че аз правя същото. Сигурен ли си? Действително ли не си го направил нито веднъж? Попита тя. Дори и преди да тръгнеш с мен. Сюзен, как можеш да ми задаваш такива въпроси? Попита разочаровано той, сякаш го бе обвинила в нещо немислимо. Но беше факт, че стига да поискаше, всяка вечер можеше да вкарва в леглото си не само по една жена. Че беше придобил твърде високо самочувствие и напоследък на страницата си в Инстаграм наричаше себе си Стюарт Леди Килър звезда. Че почти всяка вечер публикуваше там снимки с разни секси момичета. Че за сметка на това рядко казваше на Сюзен колко много означава за него. Че осиновяването, за което преди 3 години говореха всеки ден, не го бяха споменавали от цяла вечност. Че гледаше само себе си и кариерата си. Че последната им обща снимка в Инстаграм беше от преди 2 години. И Сюзен започна да се съмнява все по-силно в стабилността на връзката им. Звезда Стюарт трепача на Женянго. Б. Р. А ето че днес отново стоеше в преградената зона до сцената и гледаше и слушаше как 29ers пееха за истинската любов. И се питаше къде ли се е дянала нейната истинска любов. Сюзен видя как Стюарт се усмихна на цялата тълпа, а после и конкретно на около 20-годишна блондинка, която му изпрати въздушна целувка в отговор на неговата. И това и дойде в повече. Отиде зад сцената и седна на един от черните сгъваеми столове. Там се вторачи в обувките си, които бяха мръсни от пясъка върху фестивалния терен. И в този момент осъзна по-силно от всякога колко и липсва Тери. Имаше го откутре. През всичките години беше винаги до нея, когато и беше зле. Веднага усещаше и идваше да се гушне в нея и тя всеки път се чувстваше по-добре. Тук нямаше кого да гушне освен Стюарт, за което обаче нямаше абсолютно никакво желание. Сега кокер шпаньолът беше при Шарлът и децата, които много му се радваха. Особено Ванеса, 12-годишната дъщеря на Шарлът, беше направо влюбена в него, извеждаше го на разходка и го глезеше, както си знаеше. Навярно Сюзан никак не му липсваше. А тя седеше тук и се чувстваше толкова самотна. Но не беше само Тери. Липсваха и нейният магазин, Валери Лейн, а най-вече приятелите. Как и се искаше да излее душата си пред Тобин, да пине чай с Лори, да се полигави с Шарлът или да размени последните клюки с клиентите си. На първо място обаче и липсваха вечерите в сряда, когато се срещаха в ъгълът на Лори и си споделяха всичко, случило се на Валери Лейн. На тези сбирки беше добре дошъл всеки, който търсеше малко компания, нуждаеше се от добър съвет или съпричастност, или пък просто искаше да изпие чаша горещ чай като горките бездомници от квартала. И имаше още нещо, което ужасно и липсваше. У дома в Оксфорд се занимаваше активно с благотворителност, помагаше в приюта или обществената кухня и постоянно плетеше топли дрехи за клетниците. Да върши добрини, да помага на онези, които не се справяха сами, ето кое и липсваше неимоверно. Вярно, не беше в Оксфорд едва от 5 седмици, но това и се струваше като цяла вечност. А оставаха още 3 седмици. Не знаеше дали ще издържи. Сети се за новите статии, които сутринта бе прочела в блога за Валери Лейн. Една симпатична блогърка на име Мерило бе превърнала в своя мисия да разказва за най-романтичната улица на света. Нови материали се пускаха на всеки няколко дни или поне веднъж седмично. Тогава Мерило качваше актуални снимки и вмъкваше кратък текст. Сюзен следеше жадно новините и така имаше чувството, че не пропуска твърде много. Днес прочете,
че собствениците на магазини са посадили красиви есенни хризантеми и че Кира предлага нова вкуснотия – брауни с вишни. Освен това някой бе забравил шапката си при Лори, а Руби, в отговор на голямото търсене, вече продаваше и аксесуари, свързани с Хари Потър. Ах, колко и липсваше всичко това! Хей, Сюзен, всичко наред ли е? Чу гласа на Хауи, един от тон техниците, които пътуваха с тях по време на концертното турне и следяха всичко на сцената да е тип-топ. Беше около 50-те, винаги любезен с нея, често и разказваше за жена си и четирите си деца в Кеймбридж. Веднъж го попита дали не му липсват и той отговори с дрезгавия си глас. То се знае, че ми липсват. Но нали правя всичко това за тях? Пък и обичам работата си. Да, и Сюзен обичаше работата си, магазина, да консултира клиентите си за различните прежди и при желание да им оплете пуловер или шал в любимите им цветове. Беше средата на септември, по това време всъщност беше закотвена в раят на преждите и плетеше безброй чифтове рукавици и чорапи, които по Коледа носеше в общинския център, за да ги разпределят между нуждаещите се. Това беше традиция, обаче тази година нямаше да успее. Беше взела със себе си прежда, но виждайки я да плете в турбуса, Ейвари го нарна няколко пъти и се присмяха. Кръстиха я майчето, а Ейвари един ден я попита дали случайно няма погрешна представа за живота на рок-звездите. Думите му я оскърбиха, още веднъж дваш извади с кришум преждата, но след това се отказа окончателно. Животът на рок-звездите. Запита се кога момчетата бяха започнали да виждат така прекрасната си мисия, да споделят песните си с света. Те наистина вече не бяха същите, нито пък Стюарт. Сюзен погледна Хауи с тъжна усмивка. Всичко е наред, каза. Просто ми липсват приятелите от Оксфорд. Разбирам те. Само че не е задължително през цялото време да си тук. Прибери се за няколко дни, предложи и той. Сюзен си го беше мислила. Отсъствието наистина беше дълго, особено за човек, който до тогава не беше заминавал дори за цял уикенд. Никога не бе напускала Оксфорд, не беше ходила и в Канада или Австралия, където бе работил брат и Майкъл. Майкъл. Неволно се усмихна, сещайки се за него. Все още не й се вярваше, че лъчезарното момче, което сменяше приятелките си като носни кърпички, в Лондон най-сетне бе намерило половинката си. Казваше се Челси, фризьорка, в която се беше влюбил от пръв поглед преди година. След това беше ходил най-редовно да го подстригват и накрая я беше поканил на среща. Сега вече живееха заедно и бяха възхитителна двойка. Сюзен им гостува, когато 29ers имаха 3 концерта в Лондон. Беше в самото начало на турнето и Сюзен имаше съвсем различни очаквания. Каза на Хауи, че ще си помисли и извади телефона от джоба на панталона си. От силната музика не го беше чула да звъни и с очудване установи, че има 9 неприети обаждания, 6 от Лори, 2 от Кира и 1 от Руби. Погледна часовника, беше 21:57, приятелките й от часове се бяха опитвали да се свържат с нея. Набързо провери дали е получила и SMS-и. Да, един от Лори, в който я молеше да се обади колкото се може по-скоро. И тя незабавно щеше да го направи. Слезе от зоната зад сцената, напусна фестивалния терен, за да говори спокойно. После натисна бутона. Сюзен. О, слава богу, най-сетне. По гласа на Лори тутък си разбра, че се е случило нещо ужасно, и сърцето й се сви. Лори, какво е станало? Не беше време за учтивости. Мълчание. Лори. Съжалявам, но имам тъжна новина. Лори, хайде, изплюй камъчето. Кажи ми. Господи, дано не е нещо с децата на Лори, Сюзен ги обожаваше, беше присъствала дори на раждането на Клара. Става дума за мисис Уидърспун. Не, о, не. Простена Лори и се свлече върху някакъв пън. Снощи си е отишла. По бузите на Сюзен мигом потекоха сълзи, цели водопади. Сети се за песента Every Teardrop Is a Waterfall, звезда на любимата си група Coldplay, докато през съзнанието й прелитаха различни сцени с мисис Уидърспун. Неизменно добродушната, сърдечна мисис Уидърспун, която никога не се оплакваше и винаги имаше запас от страхотни истории, беше починала. А Сюзен не си беше у дома, за да застане до приятелките си, които в момента сигурно се чувстваха зле също като нея. О, не, ами Хъмфри. Горкият Хъмфри, какво щеше да прави без любимата си съпруга? Звезда всяка сълза е водопатанго. Б. Пехре. Ще се прибера час по-скоро, обеща на Лори.
Не е нужно, Сюзен. Остани. Не позволи на Лори да се доизкаже. Разбира се, че ще дойда. Ще хвана първия самолет. Наистина ли? А къде си в момента? В Белфаст. Добре. Хубаво е, че ще се прибереш. Ще ми се поводът да беше друг, но ще се радвам да ви видя. А, още нещо. Сюзен, Хъмфри би искал всички да се съберем утре вечер при мен. Имал да ни съобщи нещо. Ще бъда там. Кимна, за да потвърди думите си. Как е той, държи ли се? Хъмфри е храбър. Да, можеше да си представи. Привидно храбър, това го можеше и тя. Но какво му беше на душата? Веднага ще потърся полет. Ще ти пратя SMS кога пристигам. Добре. Аз ще пратя Бари да те посрещне. На устата й беше да каже, че няма нужда. Ала не можеше да си представи нещо по-хубаво от това да види някое близко лице, затова каза само. Благодаря ти. Оценявам го. Привърших разговора и Сюзен се върна бързо в турбуса, включи лаптопа и потърси самолетни полети. След броени минути вече бе резервирала еднопосочен билет до Лондон и стегнала куфара си. Сетне се върна да каже на стюард за смъртта на мисис Уидърспун и за решението си. Трябваше да бъде на летището още в 8 и искаше да си легне по-рано, а знаеше, че след концерт момчетата често купонясват и цяла нощ. Още по обед си бяха харесали една кръчма наблизо. Когато стигна до там, последното парче вече беше свършило. Завари стюард отново да флиртува с две блондинки. Едната, с крака до сливиците и секси къси панталонки, го притегли към себе си и го млясна по бузата, докато правеше селфи. Стюард се ухили и мушна в джоба на панталона си листчето, което блондинката пъхна в ръката му. Сюзен поклати глава и тръгна към него. Потупа го по рамото. Стюард, трябва да ти кажа нещо важно. Той я погледна като хванат на место престъплението. Сюзен. Съжалявам, девойки, налага се да ви го открадна за малко, каза на блондинката и приятелката й. После дръпна Стюард на страна. Какво беше това преди малко, ако смея да попитам? Всъщност нямаше намерение да пита, в момента наистина имаше по-важни неща, ала не успя да остави случилото се без коментар. Кое? Ония двете ли? С тези думи се обърна към момичетата, които още стояха там и очевидно го чакаха, и им махна с ръка. След това пак погледна към Сюзен. Нали ти обясних как стоят нещата? Не е нищо сериозно, честно. Странно защо, но вече не мога да ти вярвам. Това току-що не беше ли телефонен номер? Или адрес? Смяташ да си уговорите среща ли? Това са глупости и ти добре го знаеш. Наистина ли мислиш, че ще ти изневеря, докато спиш в общото ни легло в буса? А ако не бях тук, какво щеше да стане тогава, а? Сюзен, сериозно ли искаш да ми вдигнеш скандал пред всички? Стюарт явно се изнерви. Твърде често бяха предъвквали темата и тя самата си даваше сметка за това. Не, не искам. Всъщност, исках само. Очите й отново се насълзиха и Сюзен си пое дълбоко дъх. Исках да ти кажа нещо. Какво? Да не плачеш? Нима преди това не бе забелязал подутите й очи. Ето че за пореден път се увери. Стюарт мислеше само за себе си и групата. Сюзен въздъхна и промълви. Мисис Уидърспун е починала. О, не, много съжалявам. Наистина. Беше симпатична възрастна дама. Да. Трябва да се прибера веднага. Разбирам те. Но погребението сигурно ще е чак другата седмица. Трябва да се прибера веднага. Приятелките ми се нуждаят от мен. Хъмфри се нуждае от мен. Окей. Това бе всичко, което каза. Искаше и се да предложи да замине с нея, това обаче беше невъзможно, тъй като следващият концерт беше утре вечер. Вече си стегнах багажа и летя утре в 10 сутринта. Така че ще си легна рано. Той кимна. Може вече да отидеш при почитателките си. Сюзен. Какво? Попита тя по-ядосано, отколкото и се щеше. Ще се върнеш ли изобщо? Добър въпрос. Беше резервирала еднопосочен билет, всъщност, по-скоро неволно, но подсъзнанието явно знаеше, че това бе правилното за нея. Не зная. Обичам те, каза Стюарт. Аз не зная дали все още те обичам, отвърна искрено тя. За миг Стюарт остана напълно шокиран. Вторачи се безмълвно в нея, но веднага се окопити и рече. Ясно. Пази се. После се върна при почитателките си, които го посрещнаха ентусиазирано.
Сюзен погледа секунда-две сцената, сетне влезе в турбуса и си легна. Дълго не можа да заспи, мислите и все се връщаха към мисис Уидърспун, към това, че не се беше сбогувала с милата възраст на дама и не бе прекарала с нея последната и сряда вечер. Вместо това беше тук и се подлагаше на унижения. Не, не искаше да продължава така. Преди най-накрая да заспи, реши да не се връща при Стюарт. Искаше просто да си отиде у дома и да остане там. Що за глупава идея беше да напусне Оксфорд? Мястото и беше там, само там можеше да бъде щастлива. Глава 5. Ако погледнете наляво, ще видите изумителната вила на Робърт Дауни Джуниор, която се оценява на 13,5 милиона долара, каза Орхид по микрофона. После отметна назад русата си конска опашка и се усмихна на туристическата група. Всички възторжено заохкаха и заахкаха, Орхид знаеше, че в този момент до един завиждат на звездата от филма за Шерлок Холмс и тутък си биха се сменили с него. Днес групата се състоеше от само 12 души, затова пътуваха в малък открит бус. Случваше се да придружава и доста повече хора, най-често когато разглеждаха забележителностите на Холивуд. Този ден обаче я бяха разпределили за обиколка на домовете на звездите в Малибу, всъщност любимия и маршрут, защото минаваха по крайбрежния път и през цялото време подухваше свеж бриз. За разлика от тук в Холидей Хилс понякога цареше брутална жега, което обаче не възпираше любопитните туристи да откриват за себе си вилите на своите любими актьори и певци. Всъщност да откриват не беше точно, защото повечето имения на знаменитости бяха зад висок жив плед, железни или каменни огради, за да ги пазят от папараците и същите тези любопитни хора, които Орхид развеждаше ден след ден. Обичаше работата си. Когато преди 3 години пристигна в Америка с Патрик, първо поработи в магазин за сувенири, приемливо, като за начало, но не и дългосрочно. За съжаление, безразрешително за работа беше свързани ръце. Орхид и Патрик решиха да се оженят час по-скоро не само заради разрешителното и за да получи най-сетне зелена карта, а най-вече защото се обичаха. Ето защо през август, 3 месеца след идването си в щатите, заминаха за Лас-Вегас, за да сключат брак. На близките си не казаха нищо, понеже не искаха шумни веселби. Сигурни бяха, че да бяха казали и думичка, всички, родителите на Орхид заедно с сестра и Фиби, Зети Ланс и дъщеричката им Емили, а вероятно и приятелките й от Валери Лейн, щяха дойдат, за да присъстват на сватбата. Патрик нямаше други роднини освен Леля си Дана, но и на нея не споменаха нито думичка, а потеглиха тихо и кротко, изминаха 300 мили с стария Форд Фиеста, който Патрик купи за 800 долара от свой познат, наеха стая в хотела на едно казино, където дори спечелиха 2000 долара на рулетка. Ако бяха дошли и другите, пак щеше да е хубаво, но не и в стила на Орхид и Патрик. Сега двамата бяха авантюристи, волни като вятъра, купнеещи да се наслаждават до насите на живота. След като си казаха да в малък параклис пред свещеник в костюм на Елвис за 250 долара, се натъпкаха до пръсване с пилешки крилца в хотелския ресторант и с бутилка ефтино шампанско се прибраха в стаята, където се любиха цяла нощ. На зазоряване погледнаха през прозореца на 24-тия етаж, заклеха се във вечна любов и заспаха щастливи и сгушени един в друг. По-късно гледаха белите тигри на Зигфрид и Рой в казино Мираж и се любоваха на водоскоците пред хотел Беладжо. А на другия ден се върнаха в Калифорния, сияйки от щастие. Пъхнаха 2000 долара в празната кутия от кафе, която използваха като касичка, и изпратиха имейл на близките си, в който им съобщиха радостната новина. Приложиха дори видео от сватбената церемония, което влизаше в цената и им беше дадено на флашка. Орхид знаеше, че някои хора биха сметнали подобна сватба за мизерна, за нея обаче беше перфектна. Така че най-сетне можеше да кандидатства за разрешително за безсрочно пребиваване в САЩ и за работа. Леля Дана имаше познат от туристическа агенция и уреди интервю за работа. Орхид, естествено, не се затрудни да убеди бъдещия си работодател в качествата си. Каквато си беше непринудена, весела и общителна, позицията й беше в кърпа вързана. В началото беше стюардеса в туристически автобуси, но не след дълго и възложиха и длъжността екскурзовод. Там Орхид бе напълно в стихията си, тъй като не си представяше по-хубава работа. Можеше да говори с часове, да разказва на интересуващите се вълнуващи подробности за техните любимци и да ги запознава с места, обекти и личности.
а в края на всяка обиколка винаги получаваше щедър бакшиш и го пъхаше в кутията от кафе, която с Патрик държаха до другите продукти в дъното на кухненския шкаф. Спестяваха колкото можеха, тъй като възнамеряваха колкото може по-скоро да се преместят в по-хубаво и най-вече по-голямо жилище. Занемарената квартирка в корейския квартал, която обитаваха в момента, беше нещо временно. И тогава, през февруари 2019, се натъкнаха на невероятно китна къщичка под найем във Венис, на няма и 5 минути от плажа, и там намериха пълното си щастие. А сега виждате къщата на Елен Дедженерис. Купила я не от друг, а от самата Анджелина Джоли, и то за 12 милиона долара. Орхид заведе групата до определено място на склона, откъдето се разкриваше същата гледка, която показваха в сериала «Двама мъже и половина». Чарли Шин наистина ли има къща в Малибу? Запита дама на средна възраст. Да, има, потвърди Орхид. Както и Том Ханкс, Шон Пен, Пирс Броснан, Хали Бери, Кортни Кокс, Дъстин Хофман, Матю МакКонахи, Боб Дилан, Стинки Пинк, изброи всички знаменитости, за които се сети в момента. Освен тях известно време тук са живели Дженнифър Анистън, Чарлиз Терон и Памела Андерсън, Робърт Редфорд и дори Франк Синатра. И няма да повярвате, но Шер е живяла в импозантна вила, която през 2013 година е предложила за продажба срещу цели 45 милиона долара. Отворете си очите на 4, ей сега ще минем по край нея. Ахкане и охкане наляво и надясно. Орхид се усмихна неволно. Винаги беше невероятно да наблюдаваш колко лесно се впечатляват хората. После обаче стигна до по-скоро печална тема – пожарите, които бяха бушували преди близо 3 години. Каза, че именията на Майли Сайрас и Джералд Бътлър са изгорели до основи. И естествено, спомена смелите пожарникари, които се бяха хвърляли героично в пламъците, за да спасяват човешки животи. А за да разведри атмосферата, веднага след това им разправи и някои хумористични истории от личния живот на звездите, пусна песента Малибу на Майли Сайрас, а когато сутрешната двучасова обиколка приключи, се сбогува с всички и им раздаде брошури за други екскурзии. Както винаги, получи щедър бакшиш и реши вечерта да изненада Патрик и да го покани на вечеря в якия ресторант за бургери, който толкова му харесваше. 100 на 100 щеше да го зарадва. Патрик, както и в Оксфорд, работеше в магазин за мобилни телефони, където не само продаваше, но и поправяше апаратите. Беше добър в онова, което вършеше, и не искаше да се занимава с друго. Откакто бяха дошли в Калифорния, беше напълно преобразен, сякаш нов човек. Орхид просто не можеше да разпознае в него необщителния мъж, с когото бе живяла 4 години. Вече знаеше защо Патрик е бил толкова затворен и лаконичен за миналото си, след смъртта на родителите си бил включен в програмата за защита на свидетели. На времето семейството му живяло в Чикаго и животът на 14-годишния Патрик, който всъщност се казвал Кол, внезапно се разбил на хиляди парчета. Станал свидетел как наемник, изпратен от гангстерския бос Винебърг, убил родителите му, а той самият се отървал на косъм от смъртта. След това с Леля му получили нова самоличност и забрана да споменават за миналото си. Щом навършил 18, заедно с Дана пристигнал в Англия. Тя обаче никак не харесала страната, след 2 години се върнала в щатите, отишла в Санта Моника и там намерила щастието. Патрик останал в Англия, запознал се с Орхид и 8 години не бил виждал Леля си. Всичко това разказа на Орхид чак когато скъсаха. Малко след това научи, че Бърк е умрял, а с него в небитието е отишла и гангстерската му банда и реши също да се върне, да потърси Дана и да предприеме пътешествие към миналото. Орхид, която вече ходеше с друг, Тобин, собственик на цветарския магазин на Валери Лейн, осъзна, че не може да се раздели с Патрик. Че още го обича повече от всичко на света и иска да го придружи, където и да я отведе. Помоли Тобин за прошка и последва Патрик. А двамата толкова харесаха Калифорния, че решиха да останат. В началото всичко бе само невероятно вълнуващо, ала с времето Орхид все пак започна да усеща липсата на Валери Лейн, семейството и приятелките си. Липсваха и срещите в сряда в ъгълът на Лори, магазинчето за подаръци, а най-много сестра и Фиби. Вярно, говореха почти всеки ден по телефона, но не беше същото, като да я има до себе си. След заминаването си Орхид се върна 2 пъти в Оксфорд, веднъж сама, за да се погрижи за прехвърлянето на магазина, да освободи жилището си и да прибере останалите си вещи, и втория път с Патрик за Коледа.
Беше толкова хубаво да се види с близките си приятелки и тя покани всяка по-отделно да й гостува в Калифорния. До сега не беше дошла никоя. Можеше да ги разбере, те имаха своите магазини на Валери Лейн и трябваше да се грижат за тях. В момента Сюзен дори придружаваше Стюарт на голямото му турне. Всички си имаха грижи. Но беше крайно време поне Фиби да я посети. Все пак и беше не само сестра, а и най-добра приятелка, пък малката Емили със сигурност щеше да хареса страшно много калифорнийския плаж. Племенницата й вече беше на 4,5 и Орхид съжаляваше, че пропуска детството й. Тя слезе от автобуса и сложи ръка на корема си, в който растеше собственото й дете. Сетне вдигна глава към лазурно-синьото небе и се усмихна. Набързо реши, че преди следобедната обиколка има време да се отбие вкъщи и да си приготви нещо здравословно за хапване. У дома изкачи трите стъпала на боядисаната в бяло веранда и за пореден път огледа с радост новата холивудска люлка, подарък от Патрик за рождения й ден. Отключи вратата и поздрави кучето си Бъстър, което се спусна към нея. Да, момчето ми, ей сега ще те изведа. Само да хапна набързо, окей. Остави Голдън Ретривера на верандата, отиде в кухнята, отвори хладилника и извади броколи, шушулки, пресен грах и моркови. Намери няколко студени палачинки, които Патрик бе приготвил за закуска, и изяде една. След това взе купата с сварено рис от вчера, който искаше да запържи заедно с зеленчуците. Точно се канеше да се заеме с морковите, когато телефонът иззвъня. Орхид го измъкна от чантичката за кръста, която винаги носеше по време на туристическите обиколки, а сега беше метнала на стола и погледна дисплея. Пишеше Лори. Орхид пресметна набързо. Тук беше 12:16, което означаваше, че в Оксфорд вече е 20:16. От известно време не беше говорила с Лори, така че много се зарадва на обаждането. Здравей, Лори. Поздрави я. Здравей, Орхид. Моментално долови по гласа й, че има нещо, и седна на кухненския стол. Всичко наред ли е? Звучиш ми толкова потиснато. Ах, Орхид. Тук съм заедно с Хъмфри. За съжаление, имаме лоши новини. Тъжни новини. Замисли с Уидърспун ли? Да не би да. Да. За съжаление, снощи ни е напуснала. Хъмфри казва, че е починала в съня си и не е страдала. О, колко тъжно! Орхид затвори за миг очи, после пак ги отвори. Погали се по корема. Може ли да ми дадеш Хъмфри? Да, разбира се. Лори подаде телефона на Хъмфри и Орхид изрази съболезнованията си на клетия старец. Каза му колко е обичала мисис Уидърспун, че в мислите си е с него. После пак се обади Лори. Ще се постарая да дойда. Щом разбереш, може ли да ми кажеш кога ще е погребението? Разбира се, Орхид. Много мило от твоя страна. А ти иначе добре ли си? Даже съм много добре. Е, в момента ми е адски мъчно, но... И сна се така. Новината покруси Орхид повече, отколкото беше предполагала. Може би защото беше бременна. Може би заради хормоните плака 2 часа и отказа ангажимента си. За късмет и намериха заместник, така че си легна без угризения и се отдаде на скръпта си. Мисис Уидърспун беше мъртва. Най-възрастната, най-обичливата и позната от Оксфорд си беше отишла тихо и кротко. Опита се да си припомни последната им среща. Беше на миналогодишния коледен базар. Мисис Уидърспун си беше забравила портмонето и Орхид и купи бурканче мармалад от щанда на Руби. При този спомен се усмихна. Те винаги помагаха на възрастната дама, всички до една. Винаги. А сега, в този тъжен час, трябваше да си помогнат взаимно. Глава 6. Този петък на Валери Лейн се различаваше от обикновените петъци, тъй като над улицата бе надвиснал тъмен облак. Всеки го виждаше, усещаше, макар че не всеки бе научил скръбната вест. Точно в 9 Шарлът отвори раят на преждите и остави на тезгяха чашата с кафе, която си беше донесла. Поразтреби магазина, запълни рафтовете с кълбета вълнена прежда, метна на закачалката и сплетения от нея шал. Снощи, малко преди да затвори, клиент бе купил същия. Есента наближаваше, усещаше го с всяко вдишване. Ароматът на есенните цветя, падащите бавно листа, настроението на хората, които вече идваха за меки шалове при нея, за чай с подправки в ъгълът на Лори или за канелени вкусноти и в шоколатерията, бяха явните предвестници на есента. Входната камбанка пропя и Шарлът се огледа наоколо. Веднага разтегли устни в широка усмивка, тъй като пред себе си видя Тобин.
Здравей, мила, каза той, привлече я към себе си и я целуна. Е, успя ли да грабнеш най-красивите есенни цветя на борсата? Попита тя. Понякога, след като закусеха, идваха заедно на Валери Лейн. Но тъй като беше собственик на цветарски магазин, Тобин най-често трябваше да излиза рано от къщи, за да вземе свежа стока. О, да! Прекрасни оранжеви рози и лилиуми, тъмно-червено безсмъртниче. Хрумна ми да направя и няколко букета брашлян, така че купих и от него. Звучи възхитително есенно. Ако трябва да сме точни, още не е есен, подсмихна се той. Знаеше, че есента е любимият сезон на Шарлът. Я стига. Официалното начало на есента е на 23-ти, след по-малко от седмица. Е, добре, няма да съм толкова педантичен. А даваш ли си сметка какъв ден е другата неделя? Що за въпрос? Изгледа го възмутено тя. Втората ни годишнина. Опазил ме Бог да не помня. Ами теоретично втората ни годишнина е на Хелоуин, нали? 26-ти е денят на първата ни целувка. На този ден ми стана ясно, че искам да прекарам остатъка от живота си с теб. Така че за мен това е денят на нашата годишнина. Тоби ни се усмихна и пак я целуна. След заминаването на Орхид мина известно време, докато Тобин се почувства готов за нова връзка. Макар да знаеше, че Шарлът отдавна изпитва някакви чувства към него, му трябваше цяла година, за да се сближат постепенно. Преди 2 години тя просто направи първата крачка и му предложи да излязат заедно, само двамата. Той веднага се съгласи и на 26 септември отидоха да вечерят в индийски ресторант. След това Тоби не улови за ръка и се поразходиха по тъмните улици, а накрая той, като истински джентълмен, я изпрати до дома й. На раздала я целуна пред входната врата. Същата нощ двамата дълго не можеха да заспят и си разменяха SMS-и. През следващите седмици не пришпорваха нещата. На Хелоуин отидоха на парти, маскирани като вампири, и същата нощ за пръв път си позволиха истинска интимност. Тобин знаеше, че евентуалната връзка с Шарлът ще има известни последствия. Все пак тя имаше 2 деца и носеше голяма отговорност за тях. Не беше свободна всяка вечер, трябваше да бъде на разположение на семейството си, което беше над всичко. Но това не му създаваше неудобства. Дори напротив, смяташе, че е прекрасно, задето е реалистка, отговорна и добросъвестна. Коренно различна от Орхид, която преди да замине за Америка, беше толкова непоследователна и сякаш никога не знаеше какво иска. С нея Тобин бе преживял неща, за които не желаеше да си спомня. Понякога неволно се сещаше за нея и все още се натъжаваше, че тя не беше чувствала същото като него. А от време на време си разменяха имейли или SMS-и като приятели, нищо повече. На моменти се питаше дали един ден ще превъзмогне разделата с нея. Обичаше Шарлът, о, да, само че Орхид беше Орхид, а който бе имал привилегията да бъде макар за кратко част от живота й, не можеше да я забрави толкова лесно. Миналата Коледа, когато дойде в Оксфорд заедно с Патрик, се засякоха няколко пъти, поприказваха си и Орхид му се вида щастлива. Беше взела правилното решение, дори се беше омъжила и Тобин въпреки всичко се радваше за нея. Искаше да е щастлива, тъй той най-накрая да намери щастието. Надявам се, че ще искаш да прекараш остатъка от живота си с мен и когато побелея и надебелея, каза сега през смях на Шарлът. А, да нямаш намерение да надебеляваш? Засмя се и тя. И това ще стане, ако продължаваш да ми готвиш толкова вкусно. Благодаря за комплимента. И я почакай. Това да не е бял косъм? Посочи към косата му и се ухили. Не бъди нахална, иначе повече няма да ти подарявам цветя. Хе-ме, и без друго ми носиш само старите, които не можеш да продадеш, нали? Как можа да си го помислиш? Престори се на смъртно обиден той. Към банката отново пропя и двамата погледнаха към вратата. В магазина влезе Лори. Очите й бяха толкова подути, сякаш беше плакала цяла нощ. Шарлът веднага се спусна към нея. Лори, да не се е случило нещо? Лори кимна. Имам тъжни новини. Нашата приятелка Мисис Уидърспун е починала. Шарлът се хвана за сърцето, а с другата ръка погали Лори по гърба. Тя самата ценеше високо Мисис Уидърспун още откакто се запозна с нея преди 4 години. А Лори, Сюзен и другите я познаваха от цяла вечност, така че Шарлът си даваше сметка какво е означавала за всички тях. О, не, как се е случило? Попита тя.
Тобин също се приближи до Лори. Толкова съжалявам, скъпата мисис Уидърспун. За Тобин мисис Уидърспун винаги бе представлявала нещо специално. Беше пълна противоположност на баба му, която бе дръпната, вечно недоволна възрастна дама. За разлика от нея Естер Уидърспун олицетворяваше спокойствието и доволството и винаги излъчваше безусловна мъдрост. Беше толкова блага, толкова добродушна, наистина щеше да му липсва. Хъмфри казва, че през нощта срещу четвъртък е починала кротко в съня си. Слава Богу, не е имала болки. Слава Богу, повтори Шарлът. Съжалявам, че не ви казах по-рано. Аз самата научих снощи и едва събрах сили да се обадя на Кира, Руби, Сюзен и Орхид. Хъмфри ме помоли. Помоли да поканя и вас двамата до вечера при мен. Ще се срещнем в 7. Хъмфри имал да ни съобщи нещо. О, за какво ли става въпрос? Зачуди се Тобин. И аз го очаквам с нетърпение. Вчера Хъмфри носеше лист, на който бе написал няколко имена. На хора, които би искал да види до вечера. Трябва да тръгвам, че имам да ходя и при Барбара, Агнес и Фиби. Барбара в цветарския магазин ли е? Обърна се към Тобин. Той кимна. Естествено. Вече няколко години Барбара помагаше от 9 до 2 в цветята на Емили. Всъщност не й се налагаше, защото беше доста заможна, но харесваше работата, а контактът с клиентите й доставяше изключително удоволствие. И за миг не би си помислила да се откаже от всичко това. Добре, тогава да вървя. Повярвайте, никак не ми е лесно да го съобщавам на всички ви. Мога да кажа на Барбара, предложи Тобин. Тък му се каня да се върна в магазина. Ще го направиш ли? Разбира се. Благодаря ти, Тобин. А Сюзен? Свърза ли се с нея? Да, пътува насам. Прибира ли се? Лори кимна. Да, настоя да дойде. По-късно Бари ще я вземе от летището, така че до вечера също ще дойде на срещата. Тръгваме ли, Тобин? Той се обърна още веднъж към Шарлът и се увери, че е добре. Вярно, беше натъжена, но щеше да се справи, бе преживяла далеч по-страшни неща. Значи до вечера след работа ще се видим при мен, нали? Попита пак Лори. Да, разбира се. До по-късно. Шарлът проследи с поглед как двамата излизат от магазина и се замисли. Какво щеше да прави с децата, след като с Тобин трябваше да останат до късно на Валери Лейн? Години наред впрягаше брат си да ги гледа, но откакто Стюарт пътуваше по турнета, нямаше как. Е, Джейсън и Ванеса вече не бяха малки, все щяха да изкарат една вечер без нея. Щеше просто да им разреши да си поръчат пица, навярно даже щяха да се зарадват на няколкото часа без надзор. Шарлът съзнаваше, че прекалява с грижите. Все пак Джейсън беше на 16 и дори имаше сериозна приятелка, а Ванеса – на 12 и почти тинейджерка. Но всички те бяха минали през доста изпитания. В годините с Рик, когато Шарлът бе твърде нерешителна, за да се откъсне от него, бяха изтърпели много насилие. Тези неща оставят отпечатък в майчиното сърце. И какво, като беше по-грижовна от други майки? Не се срамуваше от това. Важното беше децата й да са добре. Замисли се как да съобщи на Ванеса, че мисис Уидърспун е починала, без да разклати психиката й. Ванеса имаше специална връзка с старата дама, само преди 2 седмици им беше гостувала в неделния следобед. Докато Хъмфри беше при дъщеря си и се занимаваше с внуците, мисис Уидърспун с часове разказваше на Ванеса истории от стария Оксфорд. Ванеса обичаше тези приказни часове, както ги наричаше, и възрастната дама със сигурност щеше да й липсва. Новината щеше да я разстрои дълбоко, затова Шарлът трябваше да подходи много внимателно. Но сега не можеше да умува повече, защото дойдоха първите клиенти и тя трябваше да сложи усмивка на лицето си въпреки неимоверната си скръп и да изкара някак деня. Глава 7. Фиби окачи новите шарени чорапи на предвидения за тях стелаж, а мислите за малката и сестра, както винаги, не я напускаха. Орхид обичаше тези къси чорапи и часове наред можеше да се рови из каталозите в търсене на весели мотиви, а Фиби получаваше почивт с повод и без повод. В чекмеджето си имаше чорапи с Марч Симпсън, фуники сладолет, павяни и усмихнати стъбла целина. А и на нея и беше забавно да подарява такива чорапи на Орхид. От пътуването с Ланс до Нью-Йорк преди няколко години, например, и донесе чорапи с статуята на свободата. И сега я виждаше как се държеше за корема от смях. Орхид. Толкова и липсваше. Дали още пазеше чорапите от Нью-Йорк?
Дали ги беше взела със себе си в Америка? Когато преди повече от 3 години последва голямата си любов в Калифорния, светът сякаш рухна за Фиби. Въпреки че се радваше за Орхид и даже я насърчи да замине, от тогава животът в Оксфорд просто не беше същият. Фиби и Орхид от край време бяха нещо повече от сестри, сродни души, които мислеха еднакво, чувстваха еднакво, които си доверяваха всичко и ден и нощ бяха готови да се притекат на помощ една на друга. Да, и сега говореха почти всеки ден по телефона, но да знае, че Орхид е на няколко минути път с кола, беше привилегия, която някога не беше оценявала по достоинство. А сега нямаше как просто да се качи на самолета, когато и се приискаше да бъде с Орхид и да си поговори с нея на 4 очи. Когато и потребваше съвет. Когато изпиташе потребност от прегръдка. Жените на Валери Лейн бяха страхотни. Макар да не бяха сестри или сродни души, те бяха винаги готови да се притекат на помощ една на друга, включително на Фиби. Когато след заминаването замести Орхид и заедно с Андре пое грижата за магазинчето за подаръци, останалите й помагаха, доколкото можеха. Веднъж малката й дъщеря Емили се разболя и Лори изпрати своята помощничка Хана да поеме грижата за детето. Кира й донесе бонбони, а Тоби ни подари цветя. Другите веднага я приеха в кръга си. Естествено, вече я познаваха чрез Орхид, но все едно от край време беше една от тях, веднага я поканиха на сбирките си в сряда вечер и така тя получи правото да слуша откъсите от дневниците на добрата Валери, които Руби бе намерила като малка. Междувременно 8-те дневника бяха отдавна прочетени, а Фиби беше станала постоянен член на тяхната общност. Преди да роди Емили, беше работила като фризьорка, но магазинчето за подаръци й хареса толкова, че помоли сестра си да го поеме. 2 месеца след заминаването си Орхид се върна да уреди работите си, освободи жилището и приписа магазина на Фиби. След това дойде още веднъж за Коледа и Фиби направо не искаше да я пусне. Лошото беше, че нито веднъж до сега не беше посетила Орхид. Причината не беше в магазина, за който трябваше да се грижи, нито в Емили, която можеше да вземе без проблеми с себе си. Причината беше, че Сланс бяха останали без средства. Колко бързо и драстично можеше да се промени животът. Колко наивна беше да си мисли, че съдбата винаги ще е на нейна страна. След сватбата си купиха къща, но надцениха възможностите си за плащане на вноските. Вярно, магазинчето за подаръци вървеше добре, обаче Фиби държеше да прекарва след обедите с Емили и затова се принуди да плаща на 2 души. Първият беше Андре, френски студент по астрономия, а втората – Барбара, която поемаше работата след обед, когато Андре имаше лекции или друг важен ангажимент. Барбара отзивчиво прескачаше от цветарския магазин в нейния и това, изглежда, и доставяше голямо удоволствие. Тъй като си падаше клюкарка и умираше да се среща цял ден с клиенти, да изслушва и разнася последните новини. Освен това Барбара идваше и в неделя, та Фиби да отделя поне 1 ден на семейството си. Тези суми бяха разходи, които всъщност не можеше да си позволи. А в добавка Иланс загуби работата си в началото на годината. От много време беше служител в надземната градска железница. Съкратиха мястото му в офиса и за жалост, се оказа, че далеч не е толкова лесно да намери нещо ново. Нещо равностойно и достатъчно добре платено, за да изхранва семейството си и да погасява вноските за къщата. Вече месеци наред свързваше 2-та края с временна работа, в момента беше служител по сигурността в голям универсален магазин, но уви, заплащането беше пълна скръп. Така че Фиби не можеше да си позволи скъп билет за самолет, респективно 2, защото нямаше как да остави Емилина Ланс, който като нов служител нямаше право на отпуск. Ако родителите й бяха здрави, както преди години, можеше да им повери Емили без притеснения, обаче майка й бе получила 2-ра криза на дископатията за 3 години и баща й имаше достатъчно ангажименти с болната си жена и домакинството. Направо да полудеш. Фиби никога не си беше мислила, че едва ще преживяват. Беше си представила нещата другояче. Само че животът май обикновено се различаваше от представите. И тя трябваше да извлече най-доброто от ситуацията. Нещата нямаше да са толкова трагични, ако сестра й не беше на 1000 километра от Оксфорд. Тя дори не й беше казала за мизерното си положение. В момента Орхид бе толкова щастлива с страхотната си работа, с бременността и всичко останало. Не искаше да я натоварва с грижите си. Нали имаше жените от Валери Лейн, които винаги бяха готови да я изслушат.
и на тях не беше казала за финансовите си затруднения, но те знаеха, че Ланс е загубил работата си и се е наложило да спрат Емили от частната детска градина. Единствената, на която бе доверила тревогите си в момент на отчаяние, беше мисис Уидърспун, изключително мила възрастна дама, която два пъти седмично идваше в магазина, най-често с благоверния си съпруг Хъмфри, и разглеждаше свещите, собственоръчно изработени от Фиби. Научи Орхид, няколко пъти правиха свещи заедно и това бе прекрасно занимание, което я разсейваше, щом грижите пак вземеха връх. Миналата седмица мисис Уидърспун се беше възхитила на новите свещи във форма на роза и Фиби си отбеляза на ум да й подари една за Коледа. За съжаление, рожденият й ден беше минал неотдавна, през август, и всички го отпразнуваха подобаващо. 92-ят рожден ден трябва да се отбележи тържествено, нали така? 92 години, мисис Уидърспун официално беше най-възрастната позната на Фиби. По радиото зазвуча песен, която Фиби много харесваше. Беше вече стара, от годината, в която замина Орхид. Say Something на Джастин Тимбърлейк и Крис Стейплтън. Добре помнеше как един ден бяха излезли на покупки с Орхид. В магазин за дрехи чуха песента и двете веднага запяха, и продължиха дори когато неколцина ги изгледаха странно. На тях обаче не им пукаше, и двете бяха много самоуверени и винаги правеха това, което смятаха за редно. А да запееш любима песен си беше съвсем редно. Фиби и сега запя заедно с радиото, докато носеше полупразния кашон с чорапи обратно в склада. Свали от горния рафт няколко чаши за кафе и забеляза, че тъмносините и ногти не изглеждаха добре. До вечера трябваше да ги лакира наново. И евентуално щеше дори да пробва любимия на Орхид розов цвят. Сама не знаеше защо днес мислеше толкова много за сестра си. Сякаш във въздуха витаеше нещо, сякаш Орхид имаше някакви новини. Може би се беше случило нещо и тя имаше нужда от Фиби, за да повдигне настроението си с любимата на двете песен. Като нейна по-голяма сестра тя винаги усещаше, ако имаше проблем, затова реши веднага да й прати съобщение. По това време милата й сестричка, естествено, спеше, все пак Фелей беше посред нощ. Долови вълшебно ухание, букета от аромати, който преди няколко седмици бе направила сама и сложила в сашета. Продаваха се много добре и бяха останали само няколко. Взе и тях със себе си в предното помещение. Тези подпури бяха нещо, което Фиби включи в асортимента, щом пое магазинчето за подаръци. Орхид също беше предлагала от време на време такива смеси, но не и приготвени от нея. А Фиби беше малко по-женствена и романтична по природа. Докато сестра й бе по-борбена, директна и смела, тя самата бе по-отстъпчива и по-земна, още от малка купнееше за свое семейство и за нея нямаше нищо по-важно от Ланс и Емили. За разлика от нея Орхид прекара дълги години, така да се каже, в търсене. Ала ето че сега и тя бе намерила своето призвание в живота. Фиби сложи трите торбички с благоуханни сушени листенца от червени и розови цветя при другите на рафта. Беше толкова лесно да се приготвят подпури. Тези, например, беше сътворила един дъждовен следобед заедно с Емили. Дъщеря истински се забавляваше, а когато дъждът поспря, се разходиха и занесоха една торбичка на мисис Уидърспун. Възрастната дама се зарадва страшно много, както се радваше на всеки подарък. Фиби беше невероятно щастлива, че Емили расте с човек като мисис Уидърспун за пример. Често и гостуваха и тя винаги им разказваше вълнуващи истории за работата си като акушерка или как е изглеждала на времето Валери Лейн, какво се е случвало там, когато освен антиквариата е имало още два магазина за обувки, чието собственици били люти конкуренти. В единия продавач бил Рандолф, първият съпруг на мисис Уидърспун, който починал отдавна. А сега тя имаше Хъмфри, който често разправяше на Емили как като пилот е прелетял половината свят. Като малка Фиби си мечтаеше да се омъжи за пилот, който да й покаже всички страни по света. Но смяташе, че в крайна сметка е случила повече с Ланс. Така или иначе нямаше абсолютно никакво основание да се оплаква с изключение на финансовите проблеми, понеже в лицето на Лори и компания имаше прекрасни приятелки, а в лицето на Ланс, Емили, Орхид и родителите си, най-хубавото семейство, което човек можеше да си представи. Но и нещо повече, в лицето на мисис Уидърспун имаше най-мъдрата съветница. Днес доста често се замисляше неволно и за мисис Уидърспун. Да, наистина имаше чувството, че нещо витае във въздуха.
Фиби от край време беше малко по-интуитивна от другите хора. Усещаше, когато нещо предстоеше да се случи. Така, например, предвиди, че Орхид ще вземе решение в ущърб на Тобин и в полза на Патрик. Дори попълни формуляра и за влизане в САЩ, още преди Орхид да знае, че ще замине. Прозвуча мелодия. Here comes the sun на Beatles. Орхид я беше избрала за входната си към банка, тъй като смяташе, че всеки клиент донася със себе си и слънцето. На прага стоеше Лори. В най-първия миг Фиби си помисли, че е дошла да попита дали оставя оговорката им до вечера да се срещнат в магазинчето за подаръци и да приготвят заедно различни подпори. Но още преди Лори да е отворила уста, за да каже нещо, разбра. Прочете го по лицето й. В очите й нахлуха сълзи. Мисис Уидърспун. И Лори кимна. После двете се прегърнаха и заплакаха за скъпата си стара приятелка, която бе най-скромният, благодарен и смирен човек, когато познаваха. Глава 8. Сюзен беше на летището и чакаше Бари. Лори каза, че ще го изпрати да я посрещне. Колко тъжен повод за връщане у дома. Запита се дали Орхид ще тръгне за Англия, тя, естествено, трябваше да изтърпи повече часове във въздуха. Колко ли траеше полетът от Калифорния? 11 часа. 12. Не знаеше точно, защото още не беше гостувала на Орхид. Съвестта я гризеше, понеже приятелката я беше канила стотина пъти. Беше и казала, че може да отседне в китната и къщичка в Венис Бич. Не беше далеч от плажа и всичко звучеше направо приказно. Имаше обаче няколко причини, заради които досега не бе приела поканата. Първо, адски се страхуваше да лети и дори краткият полет от Белфаст до Хитроу бе истинско предизвикателство. Второ, винаги досега беше казвала, че не може просто така да остави магазина си, и това беше факт. И трето, не можеше да си представи да се раздели дори за седмица с Стюарт. Той не искаше да пътува за Калифорния заради групата си. Да, същата тази група, която съсипа всичко, градено от двамата през последните години. Не й беше лесно да започне връзка с мъж, след като преди 8 години годеникът я беше изоставил пред ултара и след като мъжът, на когото се беше доверила по-късно, я бе напуснал, научавайки, че не може да има деца. Изживя всичко това тежко, даже неимоверно тежко и коства много смелост и сила, за да приеме Стюарт в сърцето си. Нито за миг не беше помислила, че той ще го стъпче. Ето че видя задаващия се Бари и се помъчи да го посрещне с изправени рамене, с усмивка и да прогони от главата си мислите за своето нещастие, докато в момента цялата Валери Лейн бе потънала в дълбока скръб. Бари, каза и го прегърна. Благодаря ти, че дойде да ме посрещнеш. Направих го на драго сърце. Как мина полетът? Добре. Слава Богу, нямаше турбуленция. Стюарт не успя ли да дойде? Попита той. Уви, не. До вечера има участие. А дори да нямаше, пак не би дошъл, сигурна беше в това. Жалко. Да, жалко. Как се справи Лори? Много плаче, но се старае да бъде храбра. Мога да си представя. Такава си е Лори. А другите? Някои съобщили на Орхид. Всички сме покрусени. Снощи Орхид пак се обади на Лори. Щяла да се постарае да дойде. Но Патрик май няма да може заради работата си и понеже Леля му е с счупен крак. Дали обаче Орхид ще се наеме да лети сама, след като е бременна? Орхид е бременна. Сюзен бе повече от изненадана. Именно тя, която все повтаряше, че дори не знае дали някога ще й се прииска да има дете. И защо никой не й беше казал? О, съжалявам, не знаеш ли? Тя поклати глава. Знаеш ли в кой месец е? Мисля, че е в петия. Еха, нямах представа. Стана и болно, че никой не е съобщил. От друга страна, не можеше да се каже, че последните седмици се беше обаждала често, тъй като бе твърде ангажирана с Стюарт и тяхната разпадаща се връзка. Ще тръгваме ли? Попита Бари. Можем да продължим разговора в колата. Да, разбира се. Бари взе тежкия и куфър, така че и остана да носи само тъмносинята си чанта. Тя подхождаше под цвят на блузата, която бе облякла към черните джинси. Мислеше си, че тъмните дрехи са уместни за случая, въпреки че Бари, както винаги, носеше джинси и тениска с щампана група, а върху нея, разкопчана риза на червени карета. Как е Хъмфри? Запита Сюзен, щом седнаха в пикапа на Бари и потеглиха. Още не съм говорил с него, но според Лори снощи бил смазан. Горкият.
Питам се защо ли днес иска да се види с всички ни. Уви, аз не зная. Кой друг ще дойде? Хеме. Доколкото зная, всички собственици на магазини с партньорите си. Орхид, за жалост, няма да успее, въпреки че също е в списъка. Какъв списък? Бил написал някои имена на листче. Подробностите вероятно ще научим едва до вечера. Нямам търпение. Мисля, че в списъка сме всички ние. Всъщност, момичетата се канеха да приготвят подпори при Фиби, но при това положение се отказаха. Да приготвят подпори при Фиби. В гърлото на Сюзен заседна огромна буца. Нямаше думи колко и липсваха приятелките и срещите им. Всичко наред ли е, Сюзен? Попита я Бари. Не бе в състояние да отговори и само поклати глава. Бари се обърна за миг към нея и каза. Олеле, веднага забелязах, че нещо те тормози, но предположих, че причината е мисис Уидърспун. Искаш ли да ми кажеш какво или предпочиташ да поговориш с Лори или някоя от другите? Естествено, че искаше второто, обаче в същия момент никоя от приятелките й не беше тук. Но Бари беше. А тя не можеше да мълчи и секунда повече. Ако продължаваше да преглъща всичко, щеше да се побърка. Така че отвърна. Много искам да поговорим. Добре. Бари сви в първата отбивка и спря пред край пътя на ресторант. Поръчаха си кафе и Сюзен заговори. Разказа му всичко, думите сякаш извираха от устата й. Разказа за Стюарт, който толкова се беше променил, за Гунари и Евари, които непрекъснато влачеха в буса разни секси момичета. За малоумните забележки на Стюарт по адрес на бременната приятелка на Гунар, многобройните селфита с фенки и ескалиращата мегаломания на момчетата. Разказа му за ревността си и за скарването с Стюарт. Сетне погледна Бари с надеждата, че има отговори, до които не е стигнала. Стига бе. Сигурна ли си, че говориш за Стюарт? Попита той. Тя кимна, изтри сълзите и се изсекна. За Стюарт, когато познавам, който винаги е бил скромен и ми е казвал, че иска само да прави музика, че не го интересуват почитателките, успехът и парите. Сюзен свира мене. Успехът променя, за жалост, така е. И аз забелязах, че се държи по-различно пред хора, по време на интервюта се прави на супер пич, разгледах и снимките му в Инстаграм. Но си помислих, че е само шоу. Сигурно ти е било тежко да го виждаш такъв. Ден след ден. Така е. И защо не се прибра по-рано? Дявол да го вземе, защо отдавна не си се разделила с този кретен? Който ти е приятел? Сюзен се усмихна през сълзи на реакцията на Бари. Да, но това не означава, че съм съгласен с всичко, което върши. А това, което ми разказа, звучи доста неприятно. Веднага ще му се обадя да го питам какво го прихваща. Моля те, не дай. А ако все пак го направиш, не му споменавай какво съм ти казала. Бари поклати глава и я погледна съчувствено. Сложи длан върху нейната и рече. Доста ти се е насъбрало, а? И тя пак се разплака, зарадвана, че той е с нея, за да я утеши. След като сълзите й пресъхнаха, каза, че ще отскочи до туалетната да се освежи. Да ти поръчам ли нещо за хапване? Понякога нездравословната храна помага да се справиш по-лесно с някоя трудност. На драго сърце, усмихна се отново Сюзен. Ще взема чизбургер с всичките му там добавки. Картофки. Кола. И сладолед, кимна тя. Дадено. Загледа се как Бари отиде до щанда за поръчки, вдиша и издиша дълбоко. Да, за най-голямо съжаление, пак бе принудена да преживее труден период, но този път поне не беше сама. Този път имаше човек, който да я изслуша, да й поръча вредна храна и да я закара до дома й. Нямаше търпение да се прибере. Глава 9. Хъмфри седеше на масичката в миниатюрната кухня на старата запусната къща, която бе обитавал с любовта на живота си. С любовта, която си беше отишла и го беше оставила сам. И пак избърса с хартиена салфетка сълзите, които нямаха край. О, Естер, продума и погледна към стола й, който сега беше празен. След това се усмихна през сълзи, защото си представи миловидното й лице и защото бе безкрайно щастлив, че я е познавал. Съдбата им беше отредила да бъдат заедно само 5 кратки години, ала те бяха най-хубавите в живота му. Артрозата, болните колене, ушите, които вече не чуваха добре, всичко това сякаш се беше изпарило и той се чувстваше като млад и зелен юноша всеки път, когато неговата Естер му се усмихнеше, когато го целунеше или му кажеше, че го обича.
Бяха се запознали в обществената кухня, две бедни връбчета, отишли да си вземат безплатен обяд. Постоянно се засичаха там, докато той не направи първата крачка и не заговори дребничката, фина дама с разрошени бели коси. Беше по-възрастна от него с няколко години, но това нямаше значение. Да, тогава се почувства едва ли не като влюбен тинейджер, който бе заговорил хубаво момиче и го беше поканил на кола. Само дето не покани Естер Уидърспун на кола, а и подаде своята филия бял хляб, защото през изминалите седмици бе видял, че го обожава. След обяда и предложи да се поразходят за по-добро храносмилане и тя се съгласи. Беше малко преди Свети Валентин и тъй като наближаваше такъв романтичен ден, Хъмфри я покани на истинска среща. Заведе я в шикозен рибен ресторант, който изобщо не беше по джоба му, и за пръв път помоли дъщеря си Моника да му услужи с пари, както често му беше предлагала. Тъй като щеше да е истинска катастрофа да отидат за празника в обществената кухня. Който имаше среща с най-хубавото момиче в града, беше длъжен да го заведе на подобаващо място. Вечерта тя му разказа за приятелките си от Валери Лейн, за всяка по-отделно, и колко много означавали за нея. Че и били като дъщерите, които нямала. Естер беше останала без деца, което понякога я натъжаваше, но не бе успяло да сломи духа й. Още същия ден, деня на влюбените, Хъмфри осъзна, че иска да се ожени за Естер. Двамата вече не бяха млади и той си даваше сметка, че времето им изтича. Затова скоро и предложи, а тя, за щастие, прие и го превърна в най-благословения мъж в Оксфорд. Прекараха заедно няколко наистина щастливи години. Хубаво беше да не си ляга и да се събужда сам, прекрасно беше да си има другарче, с което да се храни, да разговаря, когато му се прииска, да излиза на разходка, макар че накрая Естер вече се движеше съвсем бавно. Колко щастлив се чувстваше да получава целувки и на 80 години. Вълнуваше се, все едно бе отново на 20. Прекрасно беше да познава жена, толкова ценена и обичана от всички. Беше благословен да бъде до нея ден след ден, чак до сетния. А ето че сега вече я нямаше. Хъмфри пак извади носната си кърпа. Не беше бог знае какъв герой, въпреки че Естер винаги го наричаше така, нейния герой. Той самият по-скоро се смяташе за мухлю, твърде слаб, за да бъде храбър, твърде окаян, за да престане да хленчи. От край време беше неспособен да проявява сила. Все разправяше на другите за времето си като пилот, но никой не знаеше, че е пилотирал самолети само 8 години от живота си. Още на 37 бе загубил мястото си в авиокомпанията, понеже бе допуснал грешка. Фатална грешка. Ако вторият пилот не беше внимавал достатъчно, всичко можеше да свърши трагично. По онова време нямаше автопилот, който да поеме управлението. Идваха от Кайро и прелитаха над Алпите, в непосредствена близост до планински връх. А Хъмфри, макар да бе летял твърде много часове, заместваше болен колега и едва държеше очите си отворени. Беше задрямал, въпреки че беше длъжен да будува, понеже тъкмо тогава беше ред на втория пилот да поспи един час. Ако той не се беше събудил. Ако не беше там. Хъмфри така и не се съвзе след случилото се. Може би щяха да го назначат в друга авиокомпания, но той не кандидатства никъде. Вместо това изпадна в дълбока депресия. Години наред не излизаше от дома си, тогавашната му жена Грета взе дъщеря и ми се изнесе. А Хъмфри остана сам, в един момент започна работа като градинар, за да си осигурява най-необходимото за живот, и дълго беше много нещастен, докато един прекрасен ден, на възраст 65 години, си каза, че така не може да продължава. Сложи пилотското си кепе, погледна се в огледалото и си припомни многобройните полети, които бе изпълнил успешно. Бяха стотици. Той беше просто човек, а хората допускаха грешки. Хората обаче имаха и свободна воля, така че реши да гледа положително към бъдещето. Направи го тогава, щеше да го направи и сега, Естер би искала така. Опомни се и извади писмото от най-горното чекмедже на скрина във всекидневната. Естер го написа преди няколко седмици, когато полека-лека взе да усеща, че краят й наближава. Разговаряха за това и Естер му каза да не скърби, когато няма да я има вече, тъй като един ден пак ще се срещнат. Благодари му, задето се беше грижил толкова добре за нея и бе превърнал заника на живота и в чудно приключение. Писмото беше върху светло-син лист хартия, тъй като през последните години Естер бе решила, че любимият и цвят е светло-синьо. То олицетворяваше спокойствието, верността, хармонията и задоволството.
Дори в последните си редове споменаваше този цвят. Хъмфри вече знаеше наизуст всяка дума, толкова често беше чел писмото. А по-късно днес щеше да го прочете пред младите приятели на Естер от Валери Лейн. Пред всички, споменати в него. Това беше голямата й молба и той, естествено, нямаше да я разочарова. Тръгна в 6:15. Пътят до Валери Лейн отнемаше по-малко от 45 минути, но той вече не беше много добре с краката, коленете го мъчеха, макар да не се оплакваше. Можеше да вземе автобуса, обаче Хъмфри реши да подиша чист въздух. С негова помощ щеше да запази мисълта си бистра, да издържи на психическото напрежение. По пътя разгледа витрината на една сладкарница. Естер много обичаше марципанова торта. За всеки рожден ден и купуваше едно парче. А за себе си винаги вземаше черешов сладкиш и сега се запита дали да не си позволи това удоволствие. Само че нямаше никакъв апетит, а и как би могъл, след като на гърлото му сякаш бе заседнала топка. Срещна стар познат, който му помаха ведро, навярно още не бе чул за смъртта на Естер. Няколко деца подскачаха насреща му, жена в напреднала бременност ядеше голям сладолет, мъж разхождаше две кучета. Хъмфри с очудване се запита как така земното кълбо продължава да се върти, когато Естер вече я няма. Щом сви по Валери Лейн, товарът върху раменете му натежа. За пръв път от доста време насам идваше на малката улица без Естер. Всъщност, за всичките тези години се беше случвало само няколко пъти. Например, за шал от Сюзен или за любимите й бонбони от Кира, подаръци за рождения и ден или годишнината от сватбата им. За пръв път вървеше по Валери Лейн като вдовец и чувството беше ужасно. Вчера беше при Лори, но нейният магазин бе на самия ъгъл, в началото на пресечката. Сега обаче, докато усещаше познатия паваш под нозете си без ловилата го под ръка Естер, го обзе безпределна скръп. Идваше му мигом да се обърне и да се прибере колкото се може по-бързо. Ала имаше мисия. Имаше да изпълни обещание. И затова отиде до края на улицата, седна на пейката под черешата, където наскоро бе седял с своята Естер. Спомни си думите й. Тогава му каза, че приятелките много ще й липсват. А после Хъмфри неволно се сети за последната си вечер с нея, когато му каза, че той много ще й липсва. Обичам те, Хъмфри, каза му. Никога не го забравяй. Ти си най-хубавото нещо, което ми се е случвало, и съм благодарна за всяка минута, прекарана с теб. Не бива да тъгуваш прекалено много, когато си отида, обещай ми. Бъди щастлив, бъди радостен, че имаш дъщеря и внуци, които се нуждаят от баща си и дядо си, и то в добро настроение. И помни, че винаги ще бъда до теб и ще зная какво правиш, така че хич не си и помисляй да се превърнеш в стар намръщен особняк. Дари го с милата си усмивка, и дори се позасмя. Сетне още веднъж му каза, че го обича, затвори очи и заспа. И не се събуди повече. Пак извади носната кърпа и му отне известно време, докато се почувства готов да стане отново. Надигна се чак когато Фиби излезе от магазинчето за подаръци и го забеляза. Хъмфри, промълви тя и се приближи до него. Също се разплака и не каза нищо повече, а просто го прегърна силно и така му показа, че не е сам. Да, той отдавна беше разбрал колко задружни са хората на Валери Лейн и се надяваше, че ще продължат да го поздравяват и без Естер. Ще отидем ли при Лори? Попита Фиби, след като измъкна носна кърпичка от джоба на панталона си. Хъмфри кимна и я хвана под ръка.